Сара Шепард. Мис съвършенство. Онова, което търсим, го намираме. Онова, което пренебрегваме, ни убягва. Софокъл. Дръж приятелите си наблизо. Някога случвало ли ви се е приятел да се обърне срещу вас? Да се преобрази напълно от човека, когато сте познавали, в някой друг? Не става въпрос за гаджето от детската градина, който е пораснал и е станал глупав и грозен, и пъпчасал, нито пък за приятелката от летния лагер, с която вече просто нямате какво да си кажете, когато ви идва на гости през коледната ваканция, нито дори за момичето от вашата тайфа, което внезапно ви напуска и става готик или пък решава да се запише в скаутска организация. Не. Говоря за най-доверената ви приятелка. Момичето, за което знаете всичко. Която знае всичко за вас. Един ден тя се обръща и пред очите ви застава една съвсем различна личност. Такива неща се случват. Това се случи и в Роузвуд. Звезда, звезда, звезда. Ария, внимавай да не ти остане лицето такова. Спенсър Хейстингс свали обвивката на една портокалова близалка и я пъхна в устата си. Тя говореше за изкривената физиономия и събрани очи на най-добрата й приятелка Ария Монтгомери, която се опитваше да настрои фокуса на своята камера Sony. Звучиш точно като мама, Спенс. Емили Филдс се засмя, като опъна тениската си, на която беше нарисувано пиленце с ококорени очички, под което се мъдреше надпис «Сладурче плюс вода». Неочаквано добра комбинация. Приятелките й бяха забранили да носи шантавите си плувни тениски. Смотла плюс загубенячка. Неочаквано добра комбинация. Се пошегува Алисън Ди Лорентис, щом Емили се появи с нея. И твоята майка ли говори по този начин? Попита Хана Мерин, като хвърли на страна пръчицата на зелената си близалка. Тя винаги изяждаше всичко по-бързо от останалите. Лицето ти ще остане такова, повтори тя, кривейки физиономията си. Алисън огледа Хана от главата до петите и се изхили. Твоята майка би трябвало да те предупреди, че задникът ти ще си остане такъв. Лицето на Хана повехна, докато тя придърпваше надолу розовата си тениска на бели раиета, беше я взела на заем от Али и тя непрекъснато се подвиваше нагоре, като оголваше бялото и коремче. Алисън перна Хана попищяла с жапанката си. Шегувам се, де. Беше петък вечер през месец май, малко преди завършването на седми клас, и най-добрите приятелки Алисън, Хана, Спенсър, Ария и Емили се бяха събрали в богато украсената дневна на семейния дом на Спенсър, заедно с кутия близалки, грамадна бутилка ванилова кола и мобилните им телефони, разпилени по масата в хола. Преди един месец Али беше дошла на училище с чисто нов флип телефон на LG и след училище момичетата хукнаха да си купят същите. Всички имаха розови кожени кълъвчета, също като Алиното, всички без Ария, чието кълъв бе изплетен от розов мохер. Сама си го беше направила. Ария размести лостчето на камерата напред-назад, за да провери фотоувеличението. Лицето ми няма да остане такова. Просто съм се концентрирала върху снимката. Тя ще остане за следващите поколения. Когато станем известни. Всички знаем, че поне аз ще стана известна. Алисън опна рамене и изви главата си на страна, разкривайки лебедовата си шия. Защо пък точно ти ще станеш известна? Предизвика я Спенсър, като думите й прозвучаха доста по-злобно, отколкото най-вероятно бе възнамерявала. Ще имам мое собствено телевизионно шоу. Ще бъда една по-умна и по-сладка Парис Хилтън. Спенсър изсумтя. Но Емили сви своите бледи устни, размишлявайки над думите й, а Хана кимна с глава, сякаш наистина вярваше в това. Такава си беше ли? Тя нямаше да остане задълго тук, в Роузвуд, Пенсилвания. Естествено, Роузвуд бе очарователен в много отношения, всичките му жители приличаха на ходещи модели от списанието Town & Country, но те просто знаеха, че Али е създадена за велики дела. Преди година и половина тя ги бе измъкнала от забвението, за да станат нейни най-добри приятелки. Редом с Али те се бяха превърнали в момичетата на Роузвуд Дей, частното училище, в което всички учеха. Една седмица оставаше до завършването на седми клас, а те разполагаха с цялата власт да определят кой е готин и кой не е, да правят най-добрите купони, да получават най-добрите места в занималнята, да се кандидатират за училищния съвет и да печелят поразяващо количество гласове. Това последното се отнасяше само за Спенсър.
като изключим някои подробности, както и случайното ослепяване на Джена Кавана, за което те избягваха да си мислят, животът им се бе превърнал от сносен в съвършен. Какво ще кажете да заснемем едно ток-шоу? Предложи Ария. Тя се считаше за официалния фотограф на приятелките, едно от многото неща, за които си мечтаеше да стане като порасне, бе вторият Жан-Люк Годар, някакъв абстрактен френски режисьор. Али, ти ще си известната личност. А Спенсър ще води интервюто. Аз ще бъда гримьорката, предложи Хана, като започна да рови в раницата си, за да открие чантичката си с гримове. Аз ще съм фризьорката, Емили прибра червени каворусата си коса за душите и се втурна към Али. Имате прекрасна коса, Шери Звезда, каза и тя с фалшив френски акцент. Звезда Шери Фехре. Скъпа. Бел. Прев. Али измъкна близалката от устата си. Шери не означава ли приятелка? Останалите побързаха да се засмеят, но Емили пребледня. Не, това е пъти и там и. Напоследък Емили много се връзваше, когато Али се шегуваше с нея. Преди не беше такава. Добре, каза Ария, като нивелира камерата. Готови ли сте, момичета? Спенсър се тръсна на дивана и сложи на главата си диадемата от изкуствени диаманти, останала от новогодишното тържество. Тогава я беше носила цялата нощ. Не можеш да я използваш, каза Али. Защо? Спенсър поуправи диадемата, която се беше килнала на една страна. Защото така. Ако някой трябва да бъде принцесата, то това съм аз. Защо трябва винаги ти да си принцесата? Измърмори Спенсър под носа си. Останалите усетиха нервно напрежение. Спенсър и Али не се разбираха напоследък и никой не знаеше защо. Телефонът на Али изпи ука. Тя се пресегна, отвори го и се извъртя на една страна, за да не може никой да види съобщението. Супер, каза тя и пръстите и бързо започнаха да набират текста на отговора. На кого изпращаш съобщение? Гласът на Емили прозвуча крехко и слабо. Не мога да ти кажа, съжалявам, Али дори не вдигна поглед от дисплея. Не можеш да кажеш. Спенсър направо побесня. Как така не можеш да ни кажеш? Али я погледна. Извинявай, принцесо. Не можеш да знаеш всичко. После затвори телефона си и го пъхна в коженото кълъвче. Ария, не дай да започваш веднага с снимките. Пишка ми се. Тя хукна към туалетната в коридора, като спъхтене изхвърли клечката от близалката в кошчето за буклук. Щом чуха как вратата на туалетната се затваря, Спенсър веднага заговори. Понякога не ви ли се иска просто да я убиете? Останалите потрепнаха. Те никога не говореха зад гърба на Али. За тях това бе богохулство, като да подпалиш знамето на Роузвуд Дей на двора на училището, или пък да признаеш, че Джони Деп всъщност не е чак толкова сладък, а че е доста по-остарял и зловещ. Разбира се, дълбоко в себе си те се чувстваха доста по-различно. През тази пролет Али не се беше движила често в тяхната компания. Беше се сближила с момичетата от отбора и по хокей на трева и когато ходеха да обядват в Мола Кинг Джеймс, тя не ги канеше с тях. Али започна да крие тайни от тях. Тайни съобщения, тайни телефонни разговори, тайно се подхилкваше на разни неща, които не искаше да им разкаже. Понякога виждаха, че в чата е онлайн, но когато се опитваха да изпратят лично съобщение, тя не им отговаряше. Те бяха обрекли душите си на Али, бяха и разказали неща, които не бяха споделяли с никой друг, които не искаха никой да знае, и очакваха от нея да се държи по същия начин. Не беше ли тя, която ги накара преди една година, когато се случи онова ужасно нещо жена, да обещаят, че ще си казват всичко, абсолютно всичко, до края на света? На момичетата хич не им се мислеше какъв ли щеше да бъде 8-ми клас, ако нещата продължаваха да се развиват така. Но това не означаваше, че те мразят Али. Ария зави около пръста си един кичур от дългата си тъмна коса и нервно се засмя. Да я убия, защото е толкова сладка, може би. Тя натисна бутона за включване на камерата. И защото носи дрехи нулев размер, добави Хана. Точно това имах предвид. Спенсър погледна към телефона на Али, който се подаваше между две възглавнички. Искате ли да прочетем съобщенията й? Аз искам, прошепна Хана. Емили стана от облегалката на дивана. Не съм сигурна. Тя започна да се отдалечава от телефона на Али, сякаш близостта му я караше да се чувства виновна. Спенсър грабна телефона на Али.
Тя погледна с любопитство към празния екран. Хайде де! Не искате ли да разберете кой и прати съобщение? Може да е била просто Кати, прошепна Емили, като имаше предвид една от хокейните приятелки на Али. Остави го на мястото му, Спенс. Ари свали камерата от триножника и се приближи към Спенсър. Дай да видим. Те се скупчиха край телефона. Спенсър го отвори и натисна един бутон. Заключене. Знаеш ли и паролата? Попита Ария, като продължаваше да снима. Опитай с рождения и ден, прошепна Хана. Тя взе телефона от Спенсър и натисна нужните бутони. Екранът не се промени. Какво да правим сега? Момичетата чуха гласа на Али, преди да я забележат. Какво правите, момичета? Спенсър изпусна телефона и на дивана. Хана отстъпи толкова рязко, че си удари пищяла в ръба на масата. Али се втурна през вратата на всекидневната с смръщени вежди. Да не сте мировили из телефона? Разбира се, че не. Извика Хана. Напротив, призна си Емили, която седеше на дивана. Тя се изправи, Ария и хвърли на мръщен поглед и после се скри зад камерата. Но Али вече не им обръщаше внимание. По-голямата сестра на Спенсър, Мелиса, последна година в гимназията, се втурна в кухнята. Тя носеше торбичка с храна за вкъщи от Ото, един близък ресторант. Нейният очарователен приятел Иан беше с нея. Али веднага се изпъна. Спенсър приглади тъмнорусите си коси и нагласи диадемата. Иан влезе в хола. Здравейте, момичета. Здрасти, каза Спенсър с висок глас. Как си, Иан? Добре съм. Иан се усмихна на Спенсър. Имаш много сладка коронка. Благодаря. Спенсър изпърха смигли. Али завъртя очи. Толкова си прозрачна, пропя тя под носа си. Често казано беше невъзможно да не си паднеш по Иан. Той имаше къдрава руса коса, идеални бели зъби и зашеметяващи сини очи. Никой от тях не можеше да забрави последния футболен матч, когато той си смени тениската на средата на терена и за 5 славни секунди те можеха да се наслаждават на голите му гърди. Почти всички смятаха, че той си губи времето с Мелиса, която бе прекалено скромна и се държеше твърде много като госпожа Хейстингс, майката на Спенсър. Иан приседна на ръба на дивана до Али. С какво се занимавате, момичета? О, нищо особено, каза Ария, като нагласяше фокуса на камерата. Снимаме филм. Филм ли? Иан изглеждаше развеселен. Може ли аз да участвам? Разбира се, бързо отговори Спенсър. Тя се тръсна на дивана от другата му страна. Иан се ухили към камерата. И така, какви са ми репликите? Това е ток-шоу, обясни Спенсър. Тя погледна към Али в очакване на нейната реакция, но Али не каза нищо. Аз съм водещата. Ти и Али сте моите гости. Първо ще интервюирам теб. Али изсумтя саркастично и бузите на Спенсър пламнаха, като придобиха розовия оттенък на тениската и на Ралф Лорен. Иан кимна утвърдително и каза. Добре, интервю става. Спенсър поизпъна гърба си и кръстоса крака, точно както бе виждала да правят водещите по телевизията. Тя вдигна розовия микрофон, който бяха взели от караоке машината на Хана и го приближи към брадичката си. Добре дошли в шоуто на Спенсър Хейстингс. Първият ми въпрос е. Питай го кой е любимият му учител в Роузвуд Дей, извика Ария. Али вирна глава. Очите й блестяха. Добър въпрос, Ария. Трябва и да го питаш с кой от учителите си би предпочел да се натиска. На някой празен паркинг. Ария зяпна от изненада. Хана и Емили, които стояха доизправени до бюфета, се спогледаха сконфузено. Всичките ми учители са псета, каза Иан бавно, без да разбере какво всъщност се случва. Иан, би ли ми помогнал, ако обичаш, Мелиса издаде някакъв тракащ звук от кухнята. Само секунда, извика Иан. Иан. Мелиса звучеше раздразнено. Сетих се. Спенсър отметна дългата си руса коса назад. Страшно и хареса, че Иан обръща повече внимание на тях, отколкото на Мелиса. Какъв би бил за теб идеалният подарък по случая дипломирането ти? Иан, извика Мелиса през зъби. Светлината, която идваше от хладилника, хвърляше сянка върху лицето й. Имам нужда от помощ. Това е лесен въпрос, отговори Иан, като не й обърна внимание. Искам уроци по бейджъмпинг. Бейджъмпинг ли? Извика Ария. Какво е пък това? Скачане с парашут от покрива на висока сграда, обясни Иан.
Докато Ян им разказваше за Хантер Куинан, един от неговите приятели, който бил скачал много пъти с парашут от сграда, момичетата се бяха навели любопитно напред. Ария беше фокусирала камерата върху челюстта на Ян, която изглеждаше като изсечена от камък. За миг погледът ти се отклони към Али. Тя седеше до Ян и се взираше в пространството. Дали и беше скучно? Може би имаше по-интересни неща за правене, може би полученото съобщение бе свързано с плановете, които крояха с по-големите и великолепни приятелки. Ария отново погледна към телефона на Али, който лежеше на декоративната възглавничка до ръката й. Какво ли криеше от тях? Какво ли беше намислила? Понякога не ви ли се иска просто да я убиете? Въпросът на Спенсър витаеше из съзнанието на Ария, докато Ян продължаваше да говори. Дълбоко в себе си тя знаеше, че всички се чувстват по този начин. Може би просто щеше да е по-добре Али да изчезне, вместо просто да ги забрави. И Хантер каза, че получил невероятен приток на адреналина, когато скочил, завърши Ян. Усещането било по-велико от всичко. Дори от секса. Ян, извика предупредително Мелиса. Това звучи невероятно. Спенсър погледна към Али, която седеше от другата страна на Ян. Нали? Да. Али изглеждаше като замаяна, все едно е в транс. Невероятно. Останалата част от седмицата премина като сън, последните изпити, планирането на партитата по случай завършването, още срещи и още повече напрежение. И тогава, в онази вечер на последния ден от седми клас, Али изчезна. Просто е и така. В единия миг бе там, в следващия я нямаше. Полицията претърси целия Роузвуд за следи. Разпитаха четирите момичета по-отделно, интересуваха се дали Али се е държала странно напоследък, или пък дали се е случило нещо необичайно. Те размишляваха дълго и усилено. Нощта, в която тя изчезна, бе доста странна, Али ги беше хипнотизирала и беше избягала от хамбара, след като се бе скарала с Спенсър заради шторите, и после просто не се беше върнала повече. Но дали са имали други странни нощи? Те си помислиха за вечерта, когато се бяха опитали да прочетат съобщенията на Али, но скоро я отхвърлиха, след като Ян и Мелиса си тръгнаха, настроението на Али веднага се оправи. Направиха си конкурс по танци и си поиграха с караоке машината на Хана. Загадката с съобщенията на Али бе забравена. След това ченгетата ги попитаха дали някой близък на Али би искал да я нарани. Хана, Ария и Емили веднага се сетиха за едно и също нещо. Понякога не ви ли се иска просто да я убиете, се беше озъбила Спенсър. Но не. Тя просто се беше пошегувала. Нали? Никой не е искал да нарани Али, каза Емили, като прогони тревогите от съзнанието си. Абсолютно никой, отговори Ария по време на нейния разпит, като отмести погледа си от якото ченге, което седеше до нея, към вратата на стаята. Мисля, че не, каза Хана по време на нейния разпит, като си играеше с плетената гривна, която Али им бе направила след инцидента с жена. Али не беше близка с много хора. Само с нас. И всички ние я обичахме до смърт. Естествено Спенсър бе много ядосана на Али. Но всъщност, дълбоко в себе си, не чувстваха ли всички същото? Али беше перфектна, красива, умна, секси, неустойма и ги изкарваше от релси. Може би наистина до някъде я мразеха. Но това не означаваше, че някоя от тях би искала да умре. Невероятно колко много неща пропускаме. Дори когато направо ще ни извадят очите. Едно. Трудът на Спенсър най-сетне се отплаща. Понеделник, в 6:30 сутринта Спенсър Хейстингс би трябвало да спи. Вместо това тя седеше в боядисаната в синьо-зелени цветове стая на своя терапевт и се чувстваше така, сякаш бе затворена в аквариум. По-голямата и сестра Мелиса седеше на един изумрудено-зелен стол точно срещу нея. Тя вдигна поглед от учебника «Принципи на зараждащите се пазари», учеше по магистърска програма в университета в Пенсилвания и майчински се усмихна на Спенсър. Започнах да се чувствам много по-пречистена, откакто започнах да посещавам доктор Еванс, измърка Мелиса, която имаше час веднага след Спенсър. Направо ще се влюбиш в нея. Тя е невероятна. Разбира се, че е невероятна, помисли си злобно Спенсър. За Мелиса невероятен бе всеки, който можеше да я слуша цял час, без да я прекъсва. Но към теб може да се отнесе малко по-строго, Спенс, предупреди я Мелиса, като затвори учебника си. Ще ти каже някои неща за самата теб, които може би няма да искаш да чуеш.
Спенсър се размърда на мястото си. Не съм на 6 години. Мога да понасям критика. Мелиса погледна към Спенсър и леко повдигна вежда, показвайки, че не е напълно сигурна в това. Спенсър се скри зад списанието Филаделфия, като отново се зачуди защо ли се съгласи да дойде тук. Вероника, майката на Спенсър, бе оговорила час при терапевт, терапевтът на Мелиса, след като бе открит трупът на приятелката на Спенсър Алисън Ди Лорентис, а Тоби Кавана се самоуби. Спенсър подозираше, че целта на терапевтичния сеанс бе и да се разбере защо Спенсър се бе захванала с гаджето на Мелиса, Рен. Въпреки всичко Спенсър се чувстваше добре. Наистина. Не беше ли посещението при терапевта на най-злия и враг същото като посещението при пластичния хирург на някоя грозница? Спенсър се страхуваше, че най-вероятно след сесията при психиатъра ще излезе навън с мозъчния еквивалент на адски несиметрични силиконови цици. Точно в този момент вратата на кабинета се отвори и навън подаде глава една дребничка русокоса женица с жълто-кафяви рамки на очилата, черна туника и черен панталон. Спенсър. Каза жената. Аз съм доктор Еванс. Моля, заповядай. Спенсър влезе в кабинета на доктор Еванс, който бе оскъдно обзаведен и светъл, за щастие нямаше нищо общо с чакалнята. В него имаше един голям черен кожен диван и сив велурен стол. На голямото бюро бяха подредени телефон, една купчинка папки, хромирана настолна лампа и едно от онези прес папиета с формата на птичка, които господин Крафт, учителят и по науки за земята, толкова много харесваше. Доктор Еванс се настани във велурения стол и с жест посочи дивана на Спенсър. И така, каза доктор Еванс, след като и двете се настаниха удобно. Чувала съм много неща за теб. Спенсър сбърчи нос и погледна към чакалнята. От Мелиса, предполагам. От майка ти. Доктор Еванс отвори тетрадка с червени корици. Тя ми каза, че в живота ти е имало големи вълнения, особено напоследък. Спенсър фокусира погледа си върху масата, която се намираше до дивана. На нея имаше купичка с бонбони, кутия с хартиени кърпички, разбира се и една от онези логически игри с кабърчета, в които ги набождаш на една дъска и прескачаш през едно, докато не остане само едно кабърче. Имаше една такава в работния кабинет в дома на семейство Ди Лорентис. Двете сали я бяха разгадали заедно, което означаваше, че са гениални. Мисля, че се справям добре, каза тя. Не смятам да се самоубивам. Близка твоя приятелка е умряла. Както и един съсед. Сигурно ти е трудно. Спенсър отпусна главата си на облегалката на дивана и погледна към тавана. Заради неравната си мазилка той изглеждаше така, все едно има акне. Може би имаше нужда да поговори с някого, защото нямаше как да разкаже на семейството си за Али, Тоби, или пък за ужасяващите съобщения, които получаваше от злия преследвач, известен просто като А. А и старите й приятелки, те бяха започнали да я избягват от момента, в който призна, че Тоби през цялото време е знаел, че те са ослепили доведената му сестра жена, тайна, която тя бе пазила от тях цели 3 дълги години. Но от самоубийството на Тоби бяха минали 3 седмици, а работниците бяха изкопали тялото на Али преди повече от месец. Спенсър се справяше добре с всичко, най-вече защото А. беше изчезнал. Тя не беше получавала нови съобщения след Балако Малиса, най-голямото събиране с благотворителна цел в Роузуд. В началото мълчанието на А. изнервяше Спенсър, може би това бе затишие пред буря, но с течение на времето тя започна да се успокоява. Спря да забива лакираните си ногти във възглавничките на дланите си. Отново започна да заспива на загасена нощна лампа. Получи 6 плюс на последния си тест по математика и 6 на есето върху Платоновата република. Скъсването с Рен, който я бе зарязал заради Мелиса, която от своя страна пък заряза него, вече не я тормозеше толкова много и семейството и се бе върнало към ежедневното безгрижие. Дори присъствието на Мелиса, тя бе останала в семейния дом, докато малка армия строители ремонтираше къщата и в Филаделфия, бе до известна степен поносимо. Може би бе настъпил краят на кошмара. Спенсър размърда пръстите си във високите до коленете светло-бежови ботуши от ярешка кожа. Беше много съмнително, че ще разкаже на доктор Еванс за. Дори и да се почувства достатъчно комфортно в нейно присъствие. Защо да повдига въпроса за? След като А. бе изчезнал? Трудно е, но пък Алисън изчезна преди доста години. Животът ми продължи, каза най-накрая тя. Може би доктор Еванс щеше да осъзнае,
че Спенсър няма намерение да говори и щеше да прекрати сеанса по-рано. Психиатърката записа нещо в тетрадката си. Спенсър се зачуди какво ли е то. Освен това разбрах, че двете с сестра ти сте имали проблеми заради едно момче. Спенсър настръхна. Тя можеше да си представи какво е представлявала изопачената версия на Мелиса за проблема с Рен. Разказът ти сигурно е включвал Спенсър, която облизва сметаната от голия корем на Рен, докато сестра и безпомощно ги наблюдава през прозореца. Не беше кой знае какво, промърмори тя. Доктор Еванс отпусна рамене и я погледна по същия не можеш да ме излъжеш начин, както правеше майка й. Той първо е бил приятел на сестра ти, нали? А ти си се срещала с него зад гърба й? Спенсър стисна зъби. Вижте, знам, че не съм постъпила правилно, ясно ли е? Нямам нужда от още една лекция. Доктор Еванс се втренчи в нея. Не възнамерявам да ти изнасям лекция. Може би. Тя подпря бузата си с показалец. Може би си имала своите причини. Спенсър се ококори. Правилно ли беше чула, нима доктор Еванс напълно сериозно бе предположила, че вината не е 100% на Спенсър? Може би все пак 175 долара на час не бяха безбожна сума за терапията. Двете с сестра ти прекарвате ли изобщо някакво време заедно? Попита доктор Еванс след кратка пауза. Спенсър се пресегна към купичката с бонбоните. С едно ловко движение смъкна сребристата обвивка, смачка я в юмрук и метна бонбончето в устата си. Никога. Освен ако не сме с родителите ни, не че тогава Мелиса разговаря с мен. Единственото, което прави, е да се хвали пред нашите с това, което е постигнала, и с подобренията, които е направила в градската си къща. Спенсър погледна право към доктор Еванс. Сигурно знаете, че родителите ни купиха къща в Стария град, само защото беше приета в колежа. Знам, доктор Еванс протегна ръка над главата си и две сребърни гривни се плъзнаха към локътя й. Страхотна работа. И след това и намигна. Спенсър се почувства така, сякаш сърцето и щеше да изхвръкне от гърдите й. Очевидно доктор Еванс не се интересуваше от предимствата на лененото платно пред памука. Само така. Те си поговориха още известно време, на Спенсър и харесваше все повече и повече, и точно тогава доктор Еванс посочи към топящия се часовник на Салвадор Дали, който висеше над бюрото й, за да й подскаже, че времето й е изтекло. Спенсър се сбогува с нея и отвори вратата на кабинета, като почесваше главата си така, сякаш психиатърката й бе отворила черепа и бе поровила из мозъка й. Сеансът изобщо не се оказа толкова мъчителен, колкото беше предполагала. Тя затвори вратата на кабинета и се обърна. За нейна изненада майка й седеше в бледозеления стол до Мелиса и четеше модно списание. Мамо, намръщи се Спенсър. Какво правиш тук? Вероника Хейстингс изглеждаше така, сякаш бе пристигнала направо от семейната конюшня. Беше облечена с бяла тениска на петит бато и тесни дънки, и беше обула високи ботуши за езда. Дори имаше малко сламки в косата си. Имам новини за теб, обяви тя. И госпожа Хейстингс, и Мелиса изглеждаха ужасно сериозни. Спенсър усети как стомахът и се свива. Някой беше умрял. Някой, убиецът на Али, беше убил отново. Може би се беше завърнал. Моля те, не, помисли си тя. Господин Макадам ми се обади, каза госпожа Хейстингс, като стана от стола. Господин Макадам бе учителят по икономика на Спенсър. Иска да разговаряме за някакви есета, които си написала преди няколко седмици. Тя пристъпи към нея, ароматът на нейния Шанел номер 5 погаделичка ноздрите на Спенсър. Спенс, той иска да изпрати едното от тях на Златната орхидея. Спенсър отстъпи назад. Златната орхидея. Златната орхидея бе най-престижният конкурс за есета в страната, гимназиалният еквивалент на Оскар. Ако тя спечелеше, списанията People и Goyle щяха да напишат материал за нея. Йейл, Харвард и Стенфорд щяха да се избиват за нея. Спенсър следеше успеха на лауреатите на Златна орхидея така, както останалите хора проследяваха живота на знаменитостите. Победителят в конкурса през 1998 година сега беше главен редактор на едно от най-прочутите модни списания. Победителят от 1994 стана конгресмен на 28 години. Точно така. Лицето на майка й се озари от ослепителна усмивка. О, господи! Спенсър усети как краката й омаляват. Но не от вълнение, а от страх. Есетата,
които беше предала, не бяха нейни, а на сестра и Мелиса. Спенсър спешно трябваше да ги предаде я. И беше предложил да ги заеме от старите работи на Мелиса. През последните седмици се бяха случили толкова много неща, че това просто се бе изплъзнало от паметта й. Спенсър примигна. Господин Макадам, или Сепията, както всички го наричаха, обожаваше Мелиса, когато тя бе негова ученичка. Как може да не си спомня нейните есета, особено ако са били толкова добри? Госпожа Хейстингс постави ръка на рамото и Спенсър потрепери, ръцете на майка и винаги бяха студени като на мъртвец. Толкова се гордеем с теб, Спенс? Спенсър не можеше да контролира мускулите около устата си. Тя трябваше да се оправи с това, преди да е затънала души. Мамо, не мога. Но госпожа Хейстингс изобщо не я слушаше. Вече се обадих на Джордана в Филаделфия Сентинел. Помниш ли Джордана? Тя идваше на уроци по езда в конюшнята. Както и да е, тя е поласкана. Никой от нашия регион не е бил номиниран досега. Иска да напише статия за теб. Спенсър примигна. Всички четяха вестника Филаделфия Септинел. Назначен е час за интервюто и фотосесията, продължи госпожа Хейстингс, като вдигна гигантската си жълта раница и започна да търси ключовете на колата. В сряда, преди училище, те ще осигурят стилист. Сигурна съм, че Ори ще дойде да ти издуха косата. Спенсър се страхуваше да погледне майка си в очите, затова обърна поглед към списанията за четене в чакалнята, подбрани броеве от Нью-Йоркърс и Икономист и голяма книга с приказки, която бе поставена върху кутия с конструктор Лего. Тя не можеше да признае пред майка си за откраднатите есета, не и точно сега. Пък и едва ли точно тя щеше да спечели златната орхидея. Стотици хора бяха номинирани от най-добрите училища в цялата страна. Сигурно нямаше да успее да преодолее дори първия кръг. Звучи страхотно, промърмори тя. Майка излетя през вратата. Спенсър се поколеба малко, привлечена от вълка на корицата на книгата с приказки. Тя бе имала същата, когато бе малка. Вълкът бе облечен с нощница и боне и гледаше злобно към русата, наивна червена шапчица. Заради тази картинка Спенсър бе сънувала кошмари. Мелиса се прокашля. Когато Спенсър вдигна поглед, установи, че сестра я гледа. Поздравления, Спенс, каза тя с равен глас. Златната орхидея. Това е нещо велико. Благодаря, избъбри Спенсър. На лицето на Мелиса бе изписано странно познато изражение. И в този момент Спенсър осъзна, че Мелиса изглежда точно като големия лош вълк. 2. Поредният, наситен с сексуални емоции, час по-английски. Понеделник сутринта Ария Монтгомери седна на чина си в кабинета по-английски точно когато въздухът навън замириса на дъжд. Говорителят над черната дъска пропука и всички насочиха погледи към него. Добро утро, ученици! Говори Спенсър Хейстингс, вице-президент на ученическия съвет. Гласът на Спенсър отекна силно и ясно. Тя звучеше наперено и самоуверено, сякаш специално бе ходила на курс за говорители. Искам да напомня на всички, че утре акулите на Роузуд Дей се изправят срещу змиорките на Академията Дръри. Това е най-важното състезание по плуване на сезона, затова нека всички покажем малко въодушевление и да подкрепим нашия отбор. Последва кратка пауза. Ура! Няколко от децата в стаята се разхилиха. Ария усети неприятна тръпка. Независимо от всичко, което се беше случило, убийството на Али, самоубийството на Тоби, а... Спенсър бе президент или вице-президент на всеки клуб, който съществуваше в училището. Но на Ария ентусиазмът на Спенсър звучеше фалшиво. Тя беше виждала онази нейна страна, която другите не познаваха. Спенсър знаеше от години, че Али бе заплашила Тоби Кавана, за да го накара да си мълчи за инцидента с жена, и Ария не можеше да й прости, че бе пазила в тайна от тях тази толкова опасна тайна. Добре, ученици, каза Езрафиц, учителят по английска литература на Ария. Той продължи да пише на дъската, изписвайки алената буква с характерния си, ъгловат почерк, след което подчерта заглавието 4 пъти. В шедьовъра на Натаниел Хоторн Хестър Прин изневерява на своя съпруг и целият град я принуждава да носи на гърдите си една голяма алена буква, която да й напомня какво е направила. Господин Фиц се обърна към класа и побутна с пръст очилата си, които се бяха свлекли до върха на носа му. Някой може ли да се сети за други романи, в които също се разглежда темата за тръгването по крив път? За хора, които са били усмивани или отхвърляни заради грешките им?
Но Алкан вдигна ръка и ролексът му се плъзна надолу по китката. Онзи епизод от истинския свят, където всички в къщата гласуваха за изгонването на психопатката, става ли? Целият клас се засмя, а господин Фиц го погледна озадачено. Деца, това би трябвало да е час по английска литература. Той се обърна към редицата на Ария. Ария, ти имаш ли някакви идеи? Ария мълчеше. Животът ти бе доста добър пример. Не много отдавна тя и семейството й живееха хармоничен живот в Исландия, а Лисън бе обявена официално за мъртва, а все още не съществуваше. Изведнъж, в една ужасна поредица от събития, които започнаха преди 6 седмици, Ария се завърна в Роузвуд, тялото на Али бе открито под бетонената плоча зад старата й къща, а издаде най-голямата тайна на семейство Монтгомери, че бащата на Ария, Байрън, бе мамил майка й, Ила, с една от неговите студентки, Мередит. Ила понесе тежко разкритието и веднага изхвърли Байрън от дома им. Откритието, че Ария бе пазила тайната на Байрън цели 3 години, изобщо не й помогна. От тогава връзките между майка и дъщеря не бяха особено топли. Разбира се, можеше да бъде и много по-лошо. През последните 3 седмици Ария не бе получавала никакви съобщения от Ота. Въпреки че Байрън най-вероятно вече живееше с Мередит, поне Ила бе започнала отново да й говори. Роузвуд не бе нападнат от извънземни, въпреки че след всичките странни неща, които се бяха случили в града, Ария нямаше да се изненада, ако и това се случи в скоро време. Ария, повтори господин Фиц. Някакви идеи? Мейсън Байърс се притече на помощ на Ария. Какво ще кажете за Адам и Ева, и оная змия? Страхотно, разсеяно отвърна господин Фиц. Погледът му остана прикован върху Ария още няколко секунди, преди да го отмести. Тя усети как я залива топла вълна от раздразнение. Беше се запознала с господин Фиц, Езра, в колежанския бар Снукърс, преди който и да е от двамата да знае, че той е нейният учител по английска литература. Той сложи край на връзката им, а скоро след това Ария разбра, че е имал и приятелка в Нью-Йорк. Но тя не таеше злоба към него. Нещата с новия и приятел, Шон Ейкърт, се развиваха чудесно. Той бе мил и нежен, а освен това бе адски красив. Езра бе най-добрият учител по английски, който Ария бе имала. За един месец, откакто бяха започнали училище, той им бе дал за домашно да прочетат 4 превъзходни книги и освен това бе организирал пиеса, пародия на Съндъче с пясък на Едуард Олби. Скоро класът щеше да направи интерпретация в стил Отчаяни съпруги на гръцката пиеса Медея, в която една майка убива децата си. Езра искаше от тях да мислят оригинално, а оригиналността бе стихията на Ария. Вместо да продължи да я нарича Финландия, съученикът и Ноелкан вече и бе измислил нов прякор – подмазвачката. Въпреки това тя бе започнала отново да се чувства добре в училище и на моменти дори забравяше, че някога е имала сложни отношения с Езра. Докато той не й се усмихна с позната си крива усмивка. Сърцето й се разтупка и тя не можеше да направи нищо по въпроса. Хана Мерин, която седеше точно пред Ария, вдигна ръка. Ами онази книга, в която две момичета са първи приятелки и внезапно едната става зла и отмъква приятеля на другата? Езра се почеса по главата. Съжалявам. Мисля, че не съм я чел. Ария стисна юмруци. Тя знаеше много добре какво има предвид Хана. За последен път ти казвам, Хана, не съм ти откраднала Шон. Вие вече бяхте скъсали. Класът избухна в смях. Раменете на Хана се вкочениха. Някой мисли само за себе си, промърмори тя, без да се обръща към Ария. Някой да е казал, че говоря за теб. Но Ария бе сигурна в това. Когато тя се върна от Исландия, с изненада установи, че Хана се е превърнала от пухкавия, свитла Кейна Али в слаба, красива, облечена винаги по последната мода богиня. Изглежда, че Хана имаше всичко, което някога бе желала. Двете с най-добрата й приятелка, Мона Ван дер Ваал, също преобразена смотанячка, властваха в училището, Хана дори ходеше с Шон Ейкърт, момчето, по което си падаше от 6-ти клас. Ария се бе насочила към Шон чак след като разбра, че Хана го е зарязала. Но съвсем скоро разбра, че всъщност е станало обратното. Ария се беше надявала, че старите приятелки отново ще се съберат, особено след като всички започнаха да получават съобщения от Ота. Но те дори не си говореха, нещата се върнаха в същата точка, от която започнаха онези странни, тревожни седмици след изчезването на Али. Ария дори не им разказа за това, което бе причинил на семейството й.
Единствената и бивша приятелка, с която Ария поддържаше щогоде приятелски отношения, бе Емили Филдс, но разговорите им се състояха обикновено от постоянното хленчене на Емили за това колко виновна се чувства за смъртта на Тоби, докато Ария не й казваше, че вината не е нейна. Така, рече Езра, като постави по една купчина книги пред учениците на първите чинове, които трябваше да се предадат назад. Искам тази седмица всички да прочетете от първа до пета глава и до петък да ми напишете есе от три страници върху всяка тема, която според вас е засегната в началото на книгата. Ясно ли е? Всички започнаха да се възмущават на висок глас. Ария пъхна книгата в кожената си чанта. Хана се пресегна да вдигне раницата си от пода. Ария докосна тънката й, бледа ръка. Виж, съжалявам. Наистина. Хана дръпна ръката си, сви устни и без да промълви ни дума пъхна алената буква в чантата си. От говорителя се разнесе класическа музика, която отбелязваше края на часа. Хана се изстреля от мястото си, сякаш столът и се бе подпалил. Ария се изправи бавно, прибра тетрадката и химикала в чантата си и тръгна към вратата. Ария. Тя се обърна. Езра се беше облегнал на дъбовото си бюро, притиснал коженото си куфърче към бедрото. Всичко наред ли е? Попита той. Съжалявам за случилото се, каза тя. Двете с Хана имаме някои неразрешени проблеми. Повече няма да се повтори. Няма проблем, Езра остави чашата чай с мед на бюрото. Всичко друго наред ли е? Ария прехапа устни и се замисли дали да не му разкаже всичко. Но защо? Доколкото знаеше, Езра бе същият мръсник като баща й. Ако наистина имаше приятелка в Нью-Йорк, значи я беше мамил, когато се хвана с Ария. Всичко е наред, успя да каже най-накрая. Добре. Отлично се оправяш в час. Той се усмихна, като разкри две редици бели зъби. Да, наистина ми е интересно, каза тя, като пристъпи към вратата, но се спъна с бутушите си на високи токчета и залитна към бюрото на Езра. Той я хвана през кръста, за да я задържи, и я придърпа към себе си. Тялото му бе топло и твърдо, той ухаеше приятно на пури и стари книги. Ария бързо се отдръпна. Добре ли си? Попита Езра. Да, тя започна да придръпва ученическата си униформа. Извинявай. Всичко е наред, отговори Езра, като пъхна ръце в джобовете си. Значи до следващия път. Да, довиждане. Ария излезе от стаята, като дишаше бързо и плитко. Може и да беше полудяла, но бе повече от сигурна, че Езра я бе задържал няколко секунди повече, отколкото бе необходимо. И бе сигурна, че това и бе харесало. 3. Такова нещо като лоша преса няма. Понеделник след обед, през голямото междучасие, Хана Мерин и най-добрата и приятелка Мона Ван дер Ваал седяха в едно уединено сепаре в Стим, училищното кафене, като се занимаваха с онова, което умееха най-добре. Подиграваха се на хората, които не бяха толкова готини като тях. Мона смушка Хана с една шоколадова бишкота. За нея храната бе повече като реквизит, отколкото като нещо за ядене. Ама Дженифър Филдман какви пънове има, нали? Горкото момиче, изрази фалшиво съжаление Хана. Пънове бе любимото наименование на Мона за дебели крака, яки и безформени бедра и пръстци, които бяха еднакво дебели от глезените до коленете. А като обуе обувки с токчета, краката изглеждат като претъпкани наденици, измуча Мона. Хана се изхили, докато гледаше Дженифър, която окачваше на отсрещната страна плакат, на който пишеше «Състезание по плуване». Акулите на Роузвуд Дей срещу змиорките на Дръри. Глезените и наистина бяха ужасно дебели. Това се случва на момичетата с дебели глезени, които се опитват да носят обувки на Луботен, въздъхна Хана. Двете с Мона бяха от девойките с изящни глезени, които очевидно бяха родени да носят обувки на Кристиан Луботен. Мона отпи глътка от своя коктейл и извади портмонето на Гучи от чантата си. Хана кимна одобрително. Днес имаха доста неща да правят, освен да критикуват хората. Например, да планират не един, а два купона. Единият само за тях двете, а другият за останалите от елита на Роузвуд Дей. Всяко нещо по реда си, Мона измъкна химикала си. Приятелницата. Какво ще правим до вечера? Пазаруване? Масаж? Вечеря? И трите, отговори Хана. Определено трябва да посетим Отър. Отър бе най-новият скъп бутик в мола. О, обожавам Отър, съгласи се Мона. Къде ще вечеряме? Попита Хана. В Ривгойк, разбира се,
каза Мона на висок глас, опитвайки се да надвика бучащата кафемелачка. Точно така. Там винаги ни дават вино. Да поканим ли някакви момчета? Блеснаха сините очи на Мона. Ерик Кан не спира да ми се обажда. Можем да вземем Ноел за теб. Хана се намръщи. Независимо, че беше сладък, невероятно богат и част от свръхсексапилния клан на братята Кан, Ноел не беше нейн тип. Никакви момчета, отсече тя. Въпреки, че това за Ерик е страхотно. Ще бъде една страхотна приятелница, Мона се ухили толкова широко, че разкри венците си. Можеш ли да повярваш, че ще ни бъде третата? Хана се усмихна. Тяхната приятелница отбелязваше деня, в който Хана и Мона бяха разговаряли по телефона 3 часа и половина, най-сигурният индикатор, че са най-добри приятелки. Въпреки, че се познаваха от детската градина, те всъщност не бяха разговаряли преди пробите за мажоретки в първия ден от 8-ми клас. Вече бяха минали 2 месеца от изчезването на Али и Хана и приятелките и доста се бяха отдалечили една от друга, затова тя реши да даде шанс на Мона. Наистина си заслужаваше, Мона бе забавна, саркастична и въпреки страстта и към раниците във форма на животни и тротинетките Рейзър, тя тайно изчиташе от кора до кора Волк и Тим Волк също като Хана. След няколко седмици те решиха да станат най-добри приятелки и се превърнаха в най-популярните момичета в училище. А сега за по-големите планове, каза Мона, като обърна следващата страница в тетрадката си. Сладка 17 годишна, започна да припява тя на мелодията от шоуто «Моя сладка 16 годишна» по МТВ. Ще бъде страхотно, възкликна Хана. Рожденият ден на Мона беше в събота и тя бе подготвила почти всичко за него. Щеше да го празнува в планетариума Холис, където имаше телескопи във всяка стая, дори в туалетните. Беше наела диджей, фирма за кетеринг, както и оператор, който да снима партито и едновременно с това да го излъчва на инсталирания голям екран. В поканите Мона внимателно бе предупредила гостите да носят официално облекло. Ако на входа се появеше някой с дънки и тениска, охраната щеше да го изпрати поживо, поздраво. Знаеш ли какво си мисля? Каза Мона, като пъхна салфетката си в празната хартиена чаша от кафе. Вярно, че ти казвам малко в последната минута, но смятам да си избера дворцова свита. Свита ли? Хана повдигна едната си идеално оформена вежда. Сега е моментът да си вземеш от Саксонази великолепна рокля на Зак Позен, на която се точиш от толкова време, утре е подходящият ден. Двете ще носим диадеми и всички момчета ще ни падат в краката. Хана потисна кикота си. Нали няма да правим официално откриване на танците? Предишната година двете с Мона бяха поканени на подобен прием от Джулия Рубинштайн и тя ги беше накарала да открият танците с някакви третокласни модели. Партньорът на Хана миришеше на чесън и почти веднага я попита дали не иска да се осамоти с него в гардеробната. Тя прекара останалата част от партито в опити да избяга от него. Мона се засмя и натруши бишкотата си на малки парченца. Смяташ ли, че ще направя такава глупост? Разбира се, че не. Хана подпря брадичката си с ръце. Значи аз ще съм единственото момиче в дворцовата ти свита. Мона опули очи. Но разбира се. Хана свира мене. Имам предвид, че не знам кого още ще избереш. Трябва само да ти намерим кавалер. Мона постави най-мъничкото парченце от бишкотата в устата си. Не искам никой от Розулдей, бързо каза Хана. Може да си поканя някой от Холис. И ще си доведа повече от един кавалер. Очите й светнаха. Ще си доведа цяла група момчета, които да ме разнасят цяла вечер наоколо, като Клеопатра. Мона я погледна одобрително. Ей, на това му казвам приказка. Хана пъхна единия край на сламката в устата си и го задъвка. Чудя се дали Шон ще дойде. Не знам, повдигна вежда Мона. Ти го забрави вече, нали? Разбира се, Хана отметна кестенявата си коса през рамо. Дълбоко в себе си тя все още усещаше горчивина всеки път, когато се сещаше, че Шон я заряза заради онази колко съм висока и колко съм добра по-английски и мисля, че съм много яка, защото съм живяла в Европа, Ария Монтгомери, но както и да е. Проблемът си беше негов. Сега, когато всички момчета знаеха, че е свободна, на всеки няколко минути телефонът ти изпилкваше за поредното съобщение от някой потенциален мераклия. Добре, каза Мона. Защото ти си твърде добра за него, Хан.
Знам, отговори Хана и двете плеснаха длани в знак на задоволство. Хана се облегна назад, изпълнена с топлата увереност, че всичко е наред. Беше толкова трудно да повярва, че преди месец двете с Мона дори се бяха скарали. Представяте ли си, тя бе решила, че Хана иска да бъде приятелка с Ария, Емили и Спенсър, вместо с нея? Всъщност, Хана наистина бе скрила някои неща от Мона, въпреки че по-късно и призна за повечето от тях, за няколкото и насилствени повръщания, за проблемите с баща й, за двата й ареста, за това, че се бе предложила на Шон на купона у Ноалкан и че той я беше отхвърлил. Естествено, тя бе омаловажила всичко, защото се страхуваше, че Мона ще я презре заради тези позорни тайни, но тя посрещна спокойно новините. Дори каза, че всяка примадона от време на време затъва в неприятности и Хана реши, че е приемала нещата твърде навътре. Какво от това, че вече не ходи с Шон? Какво от това, че не е разговаряла с баща си след бала? Какво от това, че продължава да посещава клиниката за изгаряния на господина Икърт като компенсация за това, че блъсна колата му? Какво от това, че двете и най-големи неприятелки, Наоми Циглър и Райли Улф, знаеха за проблемите и с храната и бяха разпространили слуховете за това из цялото училище? Двете с Мона все още бяха близки приятелки, а бе спрял да я преследва. Кафенето започна да се изпразва, което означаваше, че идва краят на междучасието. Докато Хана и Мона вървяха към изхода, Хана осъзна, че се приближават към Наоми и Райли, които се бяха скрили зад гигантската машина за фрапучино. Хана стисна зъби и вирна глава. Баф! Изжавка Наоми в ухото на Хана, когато тя мина край нея. Бляак! Подигравателно извика Райли зад гърба й. Не им обръщай внимание, Хан, каза Мона на висок глас. Те просто ти завиждат, че можеш да се побереш в онези тесни джинси фотър, а те не могат. Няма проблем, безгрижно отговори Хана, като вирна нос още повече. Аз поне нямам хлътнали зърна на гърдите си. Наоми сви устни и се напрегна. Бяха станали такива заради Сотиена. Изсъска тя през зъби. Хана беше видяла хлътналите и зърна преди една седмица, докато се преобличаха за физическо. Може би причината наистина беше странният и Сотиен, но хей, всичко е разрешено в любовта и войната за популярност. Хана погледна през рамо и ги простреля с надменен и снисходителен поглед. Тя се чувстваше като кралица, която е поставила на мястото им две мърляви млади слугини. И остана изключително доволна, когато забеляза, че Мона ги погледна по същия начин. Нали за това са най-добрите приятелки? 4. Нищо чудно, че майката на Емили е толкова строга. Емили Филдс нямаше тренировки в деня преди състезанието, затова от училище се прибра направо вкъщи и забеляза трите предмета, които лежаха на лимонено-жълтата кухненска маса. Два чисто нови сини халата за нея и сестра и Каролайн, точно на време за утрешното им състезание с Дръри. И една книга с мека корица, озаглавена не е честно, какво да правя, когато изгубя гаджето си. Към корицата с кламер бе прикрепена бележка. Емили, мисля, че това може да ти бъде полезно. Ще се върна в 6. Мама. Емили разсеяно прелисти страниците. Скоро след като тялото на Алисън бе открито, майката на Емили започна да я изненадва с най-различни дребни подаръчета, с които да я разсее, като например, книга, наречена 1001 неща, които да те накарат да се усмихнеш, голяма кутия с цветни моливи и кукла морж, защото когато беше по-малка, Емили беше обсебена от моржовете. След самоубийството на Тоби обаче майка й бе дала на Емили само няколко книги за помагане на себе си. Изглежда, госпожа Филд смяташе, че Емили преживява смъртта на Тоби много по-дълбоко от Алината, може би защото си мислеше, че Тоби е бил гадже на Емили. Тя потъна в мекия кухненски стол и затвори очи. Гадже или не, смъртта на Тоби я преследваше непрекъснато. Всяка вечер, когато се поглеждаше в огледалото, докато си миеше зъбите, тя виждаше Тоби да стои зад нея. Не спираше да си припомня подробностите от онази съдбовна нощ, когато той я бе отвел на бала. Емили му каза, че е била влюбена в Алисън, а той призна, че е доволен от смъртта й. Емили веднага предположи, че той е убиецът на Али и го заплаши, че ще го издаде на полицията. В момента, когато осъзна колко е бъркала, вече бе твърде късно. Емили се вслушваше в шумовете, които издаваше празната й къща. Тя се изправи, взе безжичния телефон и набра един номер. След едно иззвъняване Майя се обади. Каролайн е от Офър, тихо каза Емили. Мама е на среща на рта.
Разполагаме с цял час. При потока. Прошепна Майя. Да. След 6 минути, обяви Майя. Засечи ми времето. На Емилии бяха необходими 2 минути да се измъкне през задната врата, да изтича през голямата, мокра поляна и да се шмугне в гората, където се намираше въпросният поток. До водата се намираше един голям плосък камък, идеален за сядане. Двете с Майя бяха открили тайното местенце край потока 2 седмици по-рано и се срещаха тук колкото се може по-често. След 5 минути и 45 секунди Майя се появи сред дърветата. Тя изглеждаше очарователна, както винаги, с чисто бяла тениска, бледорозова мини пола и червени маратонки пума. Въпреки че беше октомври, навън бе почти 27 градуса. Тя бе прибрала косата си назад и разкриваше съвършената си кожа с цвят на карамел. Здрасти! Извика Майя, останала почти без дъх. По-малко от 6 минути, нали? Накосам, подразния Емили. Момичетата се настаниха на камъка. Известно време никоя от тях не продума. Тук, в гората бе много по-тихо, отколкото на улицата. Емили се опита да не мисли за това, как преди няколко седмици бе бягала от Тоби през същата тази гора. Вместо това тя се концентрира върху водата, която проблясваше над камъните и дърветата, които бяха започнали да по-оранжевяват по върховете. Тя си имаше едно суеверие, свързано с голямото дърво, което едва се забелязваше от задния й двор. Ако листата му пожълтеят през есента, значи училището й ще върви добре. Ако станат червени, нямаше. Но тази година бяха станали оранжеви. Дали това означаваше горе-долу? Емили вярваше в много суеверия. Тя смяташе, че светът е преизпълнен с най-различни знаци. Нищо не ставаше случайно. Липсваше ми, прошепна Майя в ухото на Емили. Днес не те видях в училище. Когато устните на Майя докоснаха ухото й, Емили потръпна. Тя промени позата на тялото си и се премести по-близо до нея. Знам. И аз те търсих. Успя ли направиш опитите по биология? Попита Майя, като хвана кутрето на Емили със своето. Аха, Емили плъзна пръсти по ръката на Майя. Как мина контролното по история? Майя сбърчи нос и поклати глава. Това ще те накара ли да се почувстваш по-добре? Попита Емили и я целуна леко по устата. Трябва да се постараеш повече, за да се почувствам по-добре, каза съблазнително Майя, като сведе жълто-зелените си котешки очи и се протегна към Емили. Те бяха решили да опитат така, да седят заедно, да излизат заедно всеки път, когато могат, да се докосват, да се целуват. Колкото и да се бе опитвала, Емили не успя да изхвърли Майя от живота си. Тя бе чудесна, изобщо не приличаше на последното гадже на Емили, Бен, всъщност не приличаше на нито едно момче, с което някога бе излизала. В седенето край потока заедно с нея имаше нещо толкова успокояващо. Те не бяха просто заедно, те бяха и най-добри приятелки. Точно такова трябваше да бъде усещането в една връзка. Когато се откъснаха една от друга, Майя свали едната си маратонка и потопи палеца си във водата. Вчера се върнахме в къщата. Емили затаидах. След като работниците бяха открили тялото на Али в задния двор на Майя, семейство Сен-Жермен се бе преместило в хотел, за да избегне медиите. Усещането. Странно ли е? Всичко е наред, свираме не Майя. О, обаче има нещо интересно. В града има някакъв човек, който дебне хората. Какво? Да, тази сутрин някакъв съсед казал на мама. Някой тичал през дворовете на хората и надничал през прозорците. Стомахът на Емили започна да я боли. Това също и напомни за Тоби. Когато бяха в 6-ти клас, той бе гадното хлапе, което надничаше през прозорците на хората, особено през Алиния. Момиче! Момче! Майя поклати глава. Не знам. Тя духна кадрите, които бяха паднали на лицето й. Кълна се в Бога, че този град е най-странното място на света. Сигурно пропускаш Калифорния, меко каза Емили и се загледа в ято птички, което излетя от съседното дъбово дърво. Всъщност не. Майя докосна Емили за китката. В Калифорния няма Емилита. Емили се наведе и нежно целуна Майя по устните. Целувката продължи 5 дълги секунди. После тя целуна Майя по ухото. В отговор Майя целуна долната и устна. Те се отдръпнаха и се усмихнаха една на друга. Следобедното слънце придаваше красив оттенък на лицата им. Майя целуна Емили по носа, после слепоочията й, след това шията. Емили затвори очи и Майя я целуна по клепачите.
Тя си пое дълбоко дъх. Майя прокара нежните си пръсти по брадичката на Емили. Усещането бе сякаш хиляди пеперуди пърхаха върху кожата й. Колкото и да се бе опитвала да се убеди, че е грешно да бъде с Майя, толкова повече и се струваше, че това е най-правилното нещо. Майя се отдръпна. Имам едно предложение за теб. Емили се усмихна. Предложение. Звучи сериозно. Майя пъхна ръце в ръкавите й. Какво ще кажеш да го направим по-открито? Открито. Повтори Емили. Да. Майя прокара показалец по ръката на Емили и кожата й настръхна. Емили усети мириса на банановата й дъвка, който направо я опияняваше. Има предвид да сме заедно у вас. Да сме заедно в училище. Ние. Знам ли? Наясно съм, че не си готова за това, но е много трудно да прекарваме цялото си време на този камък. Какво ще правим, когато застудее? Ами ще идваме тук с кожуси, пошегува се Емили. Сериозно говоря. Емили гледаше как силният вятър удря клоните един в друг. Въздухът изведнъж замириса на изгорели листа. Тя не можеше да покани Майя вкъщи, защото майка й вече бе дала ясно да се разбере, че не искате двете да са приятелки по ужасни, почти със сигурност расистки причини. Но Емили не възнамеряваше да обяснява точно това на Майя. А колкото до другото, да излизат заедно, не. Тя затвори очи и си представи снимката, която и бе пратил не много отдавна, онази, на която Емили и Майя се целуваха в кабинката за снимки на купона у Ноалкан. Тя примигна. Все още не бе готова да се разкрие пред хората. Съжалявам, каза Емили, но за момента положението ме устройва. Майя въздъхна. Добре, каза тя, имитирайки магаренцето Йори. Ще трябва да се примиря с това. Емили се загледа във водата. Две сребристи рибки плуваха плътно една до друга. Щом едната завиеше, другата я следваше. Бяха като онези двойки, които не можеха да дишат един без друг, когато се наложеше да бъдат разделени. Тя леко се натъжи, когато осъзна, че двете с Майя никога няма да бъдат такава двойка. И така, каза Майя, нервна ли си заради състезанието утре? Нервна ли? Намръщи се Емили. Всички ще бъдат там. Емили свира мене. Тя бе участвала в много по-мащабни състезания, на националните финали миналата година дори имаше телевизионни екипи. Изобщо не съм разтревожена. Ти си много по-смела от мен. Майя отново обу червената си маратонка. Но Емили не беше съвсем сигурна в това. Майя като че ли не се боеше от нищо, тя пренебрегваше правилата, които ги задължаваха да носят униформата на Розуд Дей, и всеки ден идваше на училище с бялото си дънково яке. Тя пушеше марихуана на прозореца, когато родителите й бяха в магазина. Поздравяваше деца, които не познаваше. До известна степен тя приличаше на Али, не се страхуваше от нищо. Може би точно това бе причината Емили да си падне и по двете. Майя не се страхуваше и от още нещо, да показва каква е, какво иска и с кого иска да бъде. Не я притесняваше това, че хората ще разберат. Майя искаше да бъде с Емили и нищо не можеше да я спре. Може би един ден Емили щеше да стане смела като Майя. Но ако зависеше от нея, това щеше да стане в един безкрайно далечен ден. 5. Ария си пада страшно много по литературни адаптации. Ария се беше облегнала на бронята на аудито на Шон и четеше любимата си пиеса на Жан Пол Сартр Без изход. Беше понеделник, часовете бяха свършили и Шон и беше обещал, че ще я закара у дома, след като вземе нещо от кабинета на треньора по футбол. Само че беше тръгнал преди страшно много време. Когато започна да чете второ действие, край нея мина групичка почти еднакви дългокраки, руси, типични розуотски момичета, които нахлуха в паркинга и подозрително я огледаха. Очевидно нейните обувки на платформи и сивата и плетена шапка с наушници показваха, че тя със сигурност замисля нещо нередно. Ария въздъхна. Тя правеше всичко възможно отново да свикне с Розуот, но никак не й беше лесно. Все още се чувстваше като щурата, носеща дрехи от изкуствена кожа, свободомислеща кукла брат сред красивите принцеси Барби. Не трябва да седиш така на бронята, чу се глас зад нея, който я накара да подскочи. Не се отразява добре на окачването. Ария се обърна. Езра стоеше на няколко крачки от нея. Кестенявата му коса бе разчорлена както винаги, а сакото му бе още по-омачкано, отколкото сутринта. Мислех, че вие, литературните типове, сте безнадежден случай, когато стане въпрос за автомобили, пошегува се тя.
Аз съм пълен с изненади, Езра пусна една съблазнителна усмивка, после бръкна в поизносения си куфър. Всъщност имам нещо за теб. Това е едно есе върху алената буква, в което се разглежда въпросът дали прелюбодейството е нещо допустимо. Ария взе ксерокопираните страници. Според мен прелюбодейството не е нито допустимо, нито простимо, каза меко тя. Никога. Никога е доста дълго време, промърмори Езра. Той стоеше толкова близо до нея, че Ария можеше да види тъмносините петънца в светлосините му очи. Ария. Шон стоеше точно до нея. Здрасти. Извика стреснато Ария. Тя отскочи от Езра, сякаш той бе зареден с електричество. Ти. Всичко ли свърши? Да, каза Шон. Езра пристъпи напред. Хей, ти си Шон, нали? Аз съм Ес. Имам предвид господин Фиц, новият учител по английска литература. Шон разтърси ръката му. Записах просто редовия курс по английски. Аз съм приятелят на Ария. По лицето на Езра премина нещо, разочарование, може би. Страхотно, запъна се той. Ти играеш футбол, нали? Поздравления за победата миналата седмица. Точно така, потвърди скромно Шон. Тази година имаме много добър отбор. Страхотно, повтори Езра. Наистина страхотно. Ария се чувстваше така, сякаш трябва да обясни на Езра защо двамата с Шон са заедно. Той наистина бе типичното розуотско момче, но всъщност бе много по-задълбочен. Ария изведнъж се спря. Тя не дължеше никакви обяснения на Езра. Той беше просто нейният учител. Трябва да тръгваме, каза рязко тя, като хвана Шон за ръката. Искаше и се да се махне от тук преди някой от тях да я накара да се притеснява. Ами ако Шон направи някаква граматическа грешка? Ами ако Езра се изпусне, че са били заедно? Никой в Розуот не знаеше за това. Никой, освен а. Ария се плъзна на предната седалка в чистото, миришещо на боралди, с усещането, че цялата кожа я сърби. Имаше нужда от няколко минути насаме, за да се вземе в ръце, но Шон се тръсна на шофьорското място до нея и я целуна по бузата. Липсваше ми днес, каза той. И ти на мен, автоматично отговори Ария с свито гърло. Тя погледна през прозореца си и видя Езра на учителския паркинг, да се качва на стария си очукан Volkswagen Beetle. Беше залепил една нова лепенка на бронята си, да живее екологията, и изглежда, че бе измил колата си през уикенда. Не, че това би трябвало да я интересува. Докато Шон изчакваше другите студенти пред него да излязат от паркинга, той потриваше гладко избръснатата си брада и си играеше с ръката на полото си. Ако трябваше да определи Шон и Езра с термини от литературата, то Шон щеше да бъде хайко, спретнат, семпъл, красив. Езра щеше да бъде една от хаотичните трескави поеми на Уилиям Бъроуз. Искаш ли да се видим по-късно? Попита Шон. Да вечеряме заедно. Да поседим сила. Хайде да излезем, реши Ария. Шон беше толкова сладък, когато искаше да прекарва време с Ила и Ария. Тримата дори бяха гледали заедно колекцията на Ила от DVD-та на Трюфо, независимо от признанието на Шон, че всъщност не разбира френските филми. Някой ден ще трябва да се запознаеш с моето семейство. Най-накрая Шон успя да се измъкне от училищния паркинг. Знам, знам, каза Ария. Тя ужасно се притесняваше от срещата с семейството на Шон, бе чувала, че са неприлично богати и свръхидеални. Скоро. Треньорът иска отборът ни да отиде утре на състезанието по плуване за подкрепа. Ти ще отидеш с Емили, нали? Разбира се, отговори Ария. Значи може би сряда в такъв случай. На вечеря? Може би. Когато свиха по горския път, който заобикаляше Розуот Дей, телефонът на Ария изпиука. Тя нервно го измъкна, стряскаше се всеки път, когато получеше съобщение, при мисълта, че може да я. Въпреки че той, изглежда, бе изчезнал. Новото съобщение обаче бе от някакъв непознат номер. Съобщенията от А. Винаги идваха от скрит номер. Тя натисна бутона прочети. Ария, трябва да поговорим. Можем ли да се видим пред колежа по изкуства в Холиз днес, в 16:30 часа? Аз съм в сградата, чакам Мередит да свърши часовете си. Много бих искал да си поговорим. Твоят татко Байрон. Ария гледаше отвратено екрана. Толкова много неща я дразнеха. Първо, нима баща й вече имаше мобилен телефон. След всичките години, през които ги бе избягвал, защото според него причинявали мозъчни тумори.
Второ, той бе изпратил SMS. Какво щеше да последва? Профил в MySpace? И трето, самото писмо. Особено определението на края, твоят татко. Да не би да си мисли, че тя е забравила кой е той. Добре ли си? Шон отмести за миг очи от тесния, криволичещ път. Ария му прочете съобщението от Байрон. Можеш ли да си представиш? Попита го тя накрая. Звучи така, сякаш има нужда да се занимава с нещо, докато чака оная мръсница да си свърши часовете. Какво смяташ да правиш? Да не ходя. Ария потръпна, като си припомни моментите, в които бе виждала баща и Мередит заедно. В седми клас двете сали ги бяха хванали да се целуват в колата на баща й, а след това, преди няколко седмици, двамата с по-малкия и брат Майк ги засякоха в бар Виктори. Мередит бе казала на Ария, че двамата с Байрон са влюбени, но как беше възможно това? Мередит е унищожителка на семейства. Тя е по-лоша дори от Хестър Прин. Кой? Хестър Прин. Тя е главната героиня от Алената буква, разглеждаме я в момента в час по литература. В нея се разказва за една жена, която извършва прелюбодейство и целият град започва да я отбягва. Според мен Розуот трябва да отбягва Мередит. Градът се нуждае от позорен стълб, на който да я унижи. Какво ще кажеш за онзи кол на панаира? Предложи Шон, като намали, докато изпреварваха един колоездач. Нали се сещаш за дървения уред с дубките, в които си пъхаш главата и ръцете? После те заключват и ти просто си стоиш там. Толкова снимки сме си направили с това нещо. Идеално е, почти извика Ария. А Мередит заслужава да й се изпише началото крадла на съпрузи. Просто пришиването на червена буква към роклята й няма да бъде достатъчно. Шон се засмя. Звучиш така, сякаш Алената буква страшно ти харесва. Не знам, прочела съм едва 8 страници. Ария внезапно се умълча, сякаш се бе сетила нещо. Всъщност, почакай. Остави ме пред Холис. Шон я погледна с крайчеца на окото си. Ще се срещнеш ли с него? Не точно, лукаво се усмихна тя. Добре. Шон подмина няколко пресечки в студентския квартал на Холис, който бе пълен с тухлени и каменни сгради, стари бронзови статуи на основателите на университета и стотици небрежно облечени студенти, яхнали велосипедите си. Спря колата на паркинга на университета и я погледна разтревожено. Нали не смяташ да направиш нещо незаконно? Не. Ария го целуна леко. Не ме чакай. От тук мога да се прибера и пеша. Тя изпъна рамене и се отправи към главния вход на колежа по изкуства. Съобщението на баща й се появи пред очите й. Аз съм в сградата, чакам Мередит да свърши часовете си. Самата Мередит бе казала на Ария, че преподава студийно изкуство в Холис. Тя се промъкна край охранителя, който трябваше да проверява личните карти, но вместо това гледаше мач на янките на портативния си телевизор. По нервите й течеше такова напрежение, сякаш бяха незаземени жици. В сградата имаше само 3 студия, които бяха достатъчно големи, за да поберат класове по рисуване. Ария беше наясно с това, защото в продължение на години бе посещавала курсове по рисуване в Холис. Днес беше заета само едната стая, което означаваше, че точно тя е необходима. Ария се втурна през вратата и веднага усети миризмата на терпентин и непрани парцали. 12-те студенти, които бяха подредили стативите си в кръг, се обърнаха към нея. Единственият човек, който не помръдна, безбръчканият, плешив, абсолютно гол възрастен модел, който стоеше в средата на стаята. Той бе изпъчил хилавите си гърди напред, поставил ръце на кръста и дори не мигна. Ария направо му се възхити. Тя забеляза Мередит, която се бе облегнала върху една маса до прозореца в дъното. Забеляза дългата й, буйна коса. Забеляза розовата мрежа, татуирана на китката й. Мередит изглеждаше силна и самоуверена, а бузите й бяха покрити с дразнеща, здравословна розовина. Ария! Извика Мередит в проветривата огромна стая. Каква изненада! Ария се огледа. Всички студенти бяха подредили боите и четките си край платната си. Тя се приближи до най-близкия човек, грабна една грамадна четка, топна я в бурканчето с червена боя и хукна към Мередит, оставяйки след себе осеят с червени капчици пот. Преди някой да успее да направи нещо, Ария надраска едно голямо, несъразмерно върху лявата страна на нежната бяла мрежа старокля на Мередит. Сега всички ще разберат какво си направила. Изръмжа Ария.
Без да остави на Мередит възможност да реагира, тя се врътна и излетя от стаята. Когато отново се озова отвън, на голямата зелена морава пред Холис, тя избухна в лут ликуващ смях. Не беше точно надпис крадла на съпрузи върху челото, но бе напълно достатъчно. Ето, Мередит. Това заслужаваш. 6. Съперничество между сестри няма край. На тренировката по хокей на трева в понеделник след обед Спенсър дръпна доста пред съотборничките си по време на загряващата обиколка на игрището. Денят бе необичайно топъл и момичетата се движеха малко по-бавно от обичайното. Кирстен Галън се напъна да я настигне. Чух за златната орхидея, каза задъхано тя, пристягайки русата си опашка. Това е страхотно. Благодаря, сви глава между раменете си Спенсър. Невероятно колко бързо се разпространяваха новините в Роузвуд Дей, самата тя бе разбрала за това от майка си едва преди 6 часа. От тогава поне 10 души я бяха поздравили. Разбрах, че Джон Майер е спечелил златната орхидея, когато е бил в гимназията, продължи Кирстен. За някакво е се върху теория на музиката. Ах! Спенсър бе абсолютно сигурна, че Джон Майер не е печелил, тя знаеше всичките лауреати през последните 15 години. Обзалагам се, че ще спечелиш, каза Кирстен. И после ще те дават по телевизията. Може ли да дойда с теб на дебюта ти в шоуто днес? Спенсър свира мене. Конкуренцията е много жестока. О, я стига, Кирстен я тупна по рамото. Винаги си била толкова скромна. Спенсър стисна зъби. Колкото и да се мъчеше да омаловажи цялата работа с златната орхидея, реакцията на всички беше една и съща. Ти задължително ще спечелиш. Приготви се за телевизията. Това направо я подлудяваше. Цял ден толкова нервно пренареждаше парите в портмонето си, че накрая една 20-тачка се скъса по средата. Треньор Макриеди надо свирката и извика. Странично бягане. Отборът веднага се обърна и започна да тича настрани. Те приличаха на състезатели по обяздване на коне в Девънхорс Шоу. Чули за Роузвудския войор? Попита Кирстен, пухтейки. Страничното бягане бе по-трудно, отколкото изглеждаше. Снощи разказваха за него по всички новини. Да, промърмори Спенсър. Той е от твоя квартал. Крие се в гората. Спенсър заобиколи едно разкопано място на терена. Най-вероятно е някакъв нещастник, изповтя тя, но не можеше да не се сети за колко пътя. И беше изпращал съобщения за разни неща, които никой друг не би могъл да види. Тя се вгледа в горичката, почти убедена, че вижда някаква неясна фигура. Но там нямаше никой. Отново започнаха да бягат нормално, като заобиколиха изкуственото езерце с патиците, градината с скулптурите и царевичното поле. Когато започнаха да се приближават към скамейките, Кирстен възкликна и посочи към ниските метални пейки, където момичетата бяха оставили екипировката си. Това не е ли сестра ти? Спенсър потрепна. Мелиса стоеше до Иан Томас, техният нов помощник-треньор. Това бе онзи същият Иан Томас, с когото Мелиса ходеше, когато Спенсър бе в 7-ми клас, и същият Иан Томас, който преди няколко години бе целунал Спенсър пред дома й. Те завършиха обиколката и Спенсър се спря пред Мелиса и Ян. Сестра й се бе облякла по същия начин, както майка й по-рано, тесни дънки, бяла тениска и скъп часовник на Диор. Тя дори се бе напръскала с Шанел номер 5, също като мама. Какъв перфектен клонинг, помисли си Спенсър. Какво правиш тук? Попита тя, останала без дъх. Мелиса се подпря на облегалката на едната пейка и старинната и златна гривна зазвъня на китката й. Какво, нима каката не може да погледа как малката и сестричка си играе. Но след това захаросената и усмивка изчезна и тя прегърна Ян през кръста. Освен това гаджето ми ти е треньор. Спенсър сбърчи нос. Тя винаги бе подозирала, че Мелиса така и не забрави Ян. Бяха скъсали скоро след дипломирането им. Ян беше все така сладък с русата си, къдрава коса, идеални телесни пропорции и мързелива, арогантна усмивка. Браво на теб! Каза Спенсър, умирайки от желание да сложи край на този разговор. Колкото по-малко говореше с Мелиса, толкова по-добре, поне докато не приключеше златната орхидея. Щеше и се съдиите да побързат малко и да отхвърлят изплагиатства, но той се на Спенсър. Тя се пресегна за раницата си, измъкна на коленките, сложи ги на коленете си и здраво ги стегна. След това ги развърза и ги затегна още по-здраво. Разви навитите си чорапи и после отново ги нави.
Повтаряй, повтаряй, повтаряй. Някой днес е много кисел, подразни я Мелиса. После се обърна към Иън. Ти чули голямата новина? Тя спечели златната орхидея. От Филаделфия Сентинъл ще идват да правят интервю с нея тази седмица. Не съм спечелила, излая Спенсър. Само съм номинирана. О, аз съм сигурна, че ще спечелиш, престорено се усмихна Мелиса по начин, който само Спенсър можеше да разгадае. А когато след това и намигна, Спенсър усети как я залива паника. Да не би тя да знаеше? Иън подсвирна. Златна орхидея. По дяволите. Сестрите Хейстингс, умни, красиви и атлетични. Само да видиш как Спенсър лети по терена, Мел. Тя играе център нападател. Мелиса свина червените си устни замислено. Помниш ли когато треньорът ме сложи да играя в центъра, защото Зоя получи травма? Изчурлика тя на Иън. Вкарах два гола. И то в една четвърт. Спенсър стисна зъби. Знаеше си, че Мелиса нямаше да остане великодушна дълго време. И ето, тя отново успя да превърне нещо съвсем невинно в повод за състезание. Спенсър прелисти дългия списък в главата си, търсейки подходяща маскирана като любезност обида, но просто реши да се откаже. Не бе сега моментът да започва война с Мелиса. Сигурно е било страхотно, Мел, отстъпи тя. Обзалагам се, че си била много по-добър център нападател от мен. Сестра и замръзна. Малкото чудовище, за което Спенсър бе сигурна, че обитава главата на Мелиса, се обърка. Очевидно не бе очаквала от нея толкова мил отговор. Спенсър се усмихна на сестра си и на Иън. Той задържа погледа и за момент, след което заговорнически и намигна. Спенсър усети как стомахът и се преобръща. Тя все още настръхваше всеки път, когато Иън я поглеждаше. Дори след 3 години помнеше всяка подробност от целувката им. Иън бе облечен с мека сива тениска на Найк, зелени армейски къси панталони и кафяви спортни обувки Мерил. Миришеше на окосена трева и канелена дъвка. Спенсър просто го бе целунала за довиждане по бузата, лек флирт, нищо повече. В следващата минута той я бе притиснал към колата си. Спенсър бе толкова изненадана, че дори не затвори очи. Иън наду свирката, откъсвайки Спенсър от мислите й. Тя изтича към групичката момичета от отбора, следвана от Иън. Добре, момичета, Иън плесна с ръце. Отборът го заобиколи. Моля ви, не ме мразете, но днес ще правим къс спринт, патешко ходене и бягане по хълма. Треньорът нареди. Всички, освен Спенсър, изстенаха. Казах ви да не ме намразвате за това. Извика Иън. Не може ли да правим нещо друго? Изплака Кирстен. Просто мислете за това как ще сритаме задниците на Притчард, каза Иън. Ако успешно изпълните всички упражнения, утре след тренировката ще ви заведа в Мерлин. Целият отбор се разкрещя от радост. Мерлин бе прочут с нискокалоричния си сладолет, който бе много по-вкусен от пълномаслените си събратя. Когато Спенсър се наведе да затегне на коленките си, отново, тя усети, че Иън стои до нея. Когато погледна към него, видя, че се усмихва. За протокола, каза той с нисък глас, като закри лицето си с ръка, ти играеш в центъра много по-добре от сестра ти. В това няма никакво съмнение. Благодаря, усмихна се Спенсър. Ароматът на окосена трева и крема против изгаряне на Иън гаделичкаха носа й. Сърцето й биеше ускорено. Това означава много за мен. И за останалото не се шегувах, левият ъгъл на устата му се изви нагоре в полуусмивка. Спенсър усети лека тръпка. Да не би да имаше предвид онова за умната и красива сестра. Тя погледна към другия край на игрището, където стоеше Мелиса. Сестра и се бе навела над телефона си и не й обръщаше капчица внимание. Много добре. 7. Няма нищо по-добро от един старомоден разпит. Понеделник вечерта Хана паркира своя приуз до дома си и изскочи от колата. Трябваше само да се преоблече, след което щеше да се срещне с Мона, за да вечерят заедно. Униформеното сако на Розуд Дей и плисираната пола щяха да бъдат истинска обида за приятелницата. Трябваше да се отърве от тези дълги ръкави, цял ден се бе потила с тях. Докато бе пътувала към къщи, Хана се бе пръскала поне 100 пъти с минерална вода Евиан, но все още и бе ужасно горещо. Когато зави за дъгъла, тя забеляза карамеления Лексус на майка си, паркиран пред гаража, и се спря. Какво правеше майка и вкъщи? Обикновено госпожа Мерин оставаше докъсно в офиса на Макманаси Тейт, филаделфийската рекламна агенция, в която работеше.
Често се прибираше дори след 10 вечерта. Едва тогава Хана забеляза и останалите 4 коли, паркирани съвсем близко една до друга пред гаража. Сребърният Мерцедес купе определено принадлежеше на Спенсър, бялото Волво бе на Емили, а зеленото Субару – на Ария. Последната кола бе един бял Форд, с надпис «Полицейско управление Роузвуд» отстрани. Какво ставаше тук, по дяволите? Хана. Майка й стоеше на входната врата. Все още бе облечена с лъскавия си черен костюм и обувките от змийска кожа с високи токчета. Какво става тук? Попита разстроена Хана. Защо старите ми приятелки са тук? Опитах се да ти се обадя, но ти не си вдигаше телефона, каза майка й. Полицай Уайлдън искаше да ви зададе няколко въпроса за Алисън. Те са отзад, на верандата. Хана извади телефона от джоба си. Имаше 3 пропуснати обаждания от майка й. Госпожа Мерин се обърна. Хана я последва в къщата. Влязоха първо в кухнята. Хана се спря до телефонната масичка. Има ли някакви съобщения за мен? Да, едно. Сърцето на Хана подскочи, но след това майка й продължи, от господин Ейкърт. Провеждат някаква реорганизация в клиниката за изгаряния и повече няма да имат нужда от твоите услуги. Хана примигна. Това бе наистина приятна изненада. Някой? Друг? Госпожа Мерин я погледна разбиращо. Не, тя нежно докосна Хана по ръката. Съжалявам, Хан. Не се е обаждал. Независимо от това, че животът на Хана бе станал почти перфектен, мълчанието на баща й бе изключително болезнено за нея. Как може толкова лесно да я изхвърли от живота си? Нима не разбираше, че тя бе имала много добра причина да напусне вечерята и да отиде на бала? Нима не разбираше, че не би трябвало да кани годеницата си Изабел и нейната перфектна дъщеря Кейт на техния специален уикенд? Но пък нали скоро щеше да се ожени за безцветната Изабел и тогава Кейт официално щеше да стане негова доведена дъщеря. Може би не се обаждаше на Хана, защото още една дъщеря му идваше в повече. Няма значение, каза си Хана, като съблече сакото си и изпъна прозрачната си розова блузка на Ребека Тейлър. Кейт бе една превзета кучка, щом баща я избрал нея, значи двамата се заслужават един друг. Когато погледна през голямата остъклена врата към верандата, Спенсър, Ария и Емили наистина седяха около гигантската маса от тис, а цветното стъкло хвърляше от блясъци върху лицата им. Полицай Уайлдън, най-новият член на Роузвудската полиция и най-нов приятел на майка й, стоеше изправен до барбекюто. Присъствието в дома и на трите и най-добри бивши приятелки изглеждаше твърде сюрреалистично. За последно бяха седели заедно на верандата на Хана в края на 7-ми клас, тогава тя бе най-смотената и най-грозна от всички. Но сега раменете на Емили се бяха разширили и косата й имаше леко зеленикав оттенък. Спенсър изглеждаше стресирана и напрегната. Ария приличаше на зомби с черната си коса и бледа кожа. Ако Хана беше свръхмодна рокля на Проенца Шулер, то Ария бе ужасна, размъкната трикотажна рокля от някоя конфекция. Хана си пое дълбоко дъх и отвори вратата. Уайлдън се обърна. На лицето му бе изписано сериозно изражение. Под яката на полицейската му униформа се подаваше крайчето на черната му татуировка. Хана продължаваше да се чуди как може Уайлдън, някогашният побойник на Роузвуд Дей, да започне работа в полицията. Хана. Седни, моля. Хана издърпа един стол и се настани до Спенсър. Това дълго ли ще продължи? Тя погледна инкрустирания си с диаманти часовник Диор. Закъснявам за една среща. Няма, ако започнем веднага, Уайлдън ги огледа. Спенсър си оглеждаше ноктите, а Ария дъвчеше дъвка с затворени очи, а Емили се бе втренчила в ароматизираната свещ, която бе поставена в средата на масата, и изглеждаше така, сякаш всеки момент ще заплаче. Първото нещо, което искам да ви съобщя, каза Уайлдън, е, че някой е дал един от вашите домашни клипове на пресата. Той погледна към Ария. Едно от филмчетата, които преди години сте дали на полицията. Така че може би ще го видите по телевизията, всички новинарски канали го имат. Разследваме как е попаднало от тях, виновните ще бъдат наказани. Исках вие първи да разберете. За кое филмче става въпрос? Попита Ария. Нещо за СМС и по телефона. Отговори той. Хана се облегна назад и се опита да си спомни за кое клипче става въпрос, те бяха толкова много. Тогава Ария бе обсебена от камерата си.
Хана непрекъснато се опитваше да избяга от снимките, защото според нея камерата добавяше не 10 кг към фигурата, а 20. Уайлдън изпука с пръсти и духна в мелничката за чер пипер, която седеше в средата на масата. Малко пипер се разсипа по покривката и във въздуха веднага се разнесе характерната му миризма. Другото нещо, за което бих искал да поговорим, е за самата Алисън. Имаме причини да смятаме, че убиецът на Алисън е някой от Роузвуд. Някой, който може би все още живее тук. И който все още може да представлява опасност. Всички затаиха дъх. Започнахме разследването от начало, продължи Уайлдън, като стана от масата и започна да я обикаля, скръстил ръце зад гърба си. Най-вероятно бе видял някой от наместо престъплението да се държи така и бе решил, че е много яко. Опитваме се да възстановим живота на Алисън, преди да изчезне. Искаме да започнем с хората, които най-добре са я познавали. Точно тогава телефонът на Хана иззвъня. Тя го измъкна от чантата си. Мона. Мон, тихо каза тя, като стана от стола си и се оттегли в най-отдалечения ъгъл на верандата, близо до розовите храсти на майка й. Ще закъснея с няколко минути. Кучка, подразни я Мона. Каква гадост. Вече съм седнала на нашата маса в Ривгош. Хана, сърдито я повика Уайлдън. Моля те, би ли казала на човека, който те търси, че ще му се обадиш по-късно? В същото време Ария кихна. На здраве, каза Емили. Къде си? Попита подозрително Мона. С кого си? Вкъщи съм, отговори Хана. С мен са Емили, Ария, Спенсър и Поли. Ти си с твоите стари приятелки. Прекъсна я Мона. Вече бяха вкъщи, когато се прибрах, възрази Хана. Чакай да видим дали съм разбрала правилно, гласът на Мона звучеше все по-ядосено. Ти си поканила старите си приятелки у вас, в деня на нашата приятелница. Не съм ги поканила, засмя се Хана. Все още не можеше да повярва, че Мона се чувства застрашена от старите й дружки. Аз просто... Знаеш ли какво? Отряза я Мона. Забрави. Отменям приятелницата. Мона, не дай. Започна тя, но изведнъж спря. Уайлдън стоеше до нея. Той взе телефона от ръката и го затвори. Тук обсъждаме убийство, каза той с нисък глас. Светският ти живот може да почака. Хана се втренчи гневно в гърба му. Как смее Уайлдън да й затваря телефона? Това, че ходи с майка и не означава, че може да се държи с нея като баща. Тя се втурна към масата, като се опитваше да се успокои. Мона бе царица на преиграването, но не можеше да се сърди дълго време на Хана. Обикновено след повечето им караници не си говореха максимум няколко часа. Добре, каза Уайлдън, след като Хана се върна на масата. Преди няколко седмици получих нещо много интересно, което трябва да обсъдим. Той измъкна бележника си. Вашият приятел, Тоби Кавана. Той е написал предсмъртно писмо. Знаем, заекна Спенсър. Сестра му ни даде да прочетем част от него. Значи знаете, че в него се споменава Алисън. Уайлдън порови из бележника си. Тоби е написал. Обещах на Алисън Ди Лорентис, че ще пазя тайната й, ако тя пази моята. Мастилено черните му очи огледаха всяка една от тях по-отделно. Каква е била тайната на Алисън? Хана се сви в стола си. Ние ослепихме Джена. Това бе тайната, която Тоби бе запазил. Хана и приятелките й не знаеха, че Тоби е наясно с това, докато преди няколко седмици Спенсър не бе изплюла камъчето. Не знаем, избъбри Спенсър. Али не е казала на никоя от нас. Уайлдън сбърчи вежди и се наведе над масата. Хана, преди мислеше, че Тоби е убил Алисън. Хана свира мене безучастно. Тя бе отишла при Уайлдън и му бе разкрила опасенията си по времето, когато всички те мислеха, че Тоби е. И че той е убил Али. Ами, Тоби не харесваше Али. Всъщност той харесваше Али, но тя не можеше да го търпи, разясни Спенсър. Тоби я шпионираше през цялото време. Но не съм сигурна дали това има нещо общо с неговата тайна. Емили леко изхълца. Хана я погледна подозрително. Напоследък Емили говореше само за това колко виновна се чувствала за смъртта на Тоби. Ами ако реши да каже на Уайлдън, че те са виновни за неговата смърт и за инцидента с жена. Преди няколко седмици, когато бе решила, че няма за какво да живее, Хана беше готова да поеме вината за онова жена, но сега за нищо на света нямаше да си признае.
Животът ти най-накрая бе влязъл в релси и тя нямаше никакво намерение да се прочуе като една от психопатките ослепителки, или както там решат да ги нарекат по телевизията. Уайлдън прехвърли няколко листа от бележника. Добре, хубаво си помислете за това. Продължаваме нататък. Да поговорим за нощта, когато Алисън изчезна. Спенсър, тук пише, че точно преди да изчезне, Алисън се опитала да ви хипнотизира. Двете сте се скарали, тя избягала, ти си хукнала след нея, но не си могла да я откриеш. Така ли е? Спенсър се напрегна. Ами, да. Точно така. И нямаш някаква представа къде е отишла? Спенсър свира мене. Съжалявам. Хана се опита да си спомни нощта, когато Али изчезна. В един момент Али ги хипнотизираше, в следващия беше изчезнала. Хана наистина се усещаше така, сякаш бе изпаднала в транс, докато Али броеше от 100 наобратно, а свещта звънило в аромат разнасяше миризмата си из целия хамбар. Хана се бе почувствала натежала и сънлива, пуканките и доритосите, които бе изяла по-рано, натежаха в стомаха й. Пред очите й се появиха страховити образи, Али и останалите бягат през някаква гъста джунгла. Заобикалят ги големи човекоядци растения. Едно от тях разтваря челюсти и захапва Али за крака. Когато Хана се измъкна от кошмара, Спенсър стоеше на входната врата. Тя изглеждаше разтревожена. Али я нямаше. Уайлдън продължи да крачи напред-назад по верандата. Той вдигна една керамична кана в югозападен стил и обърна с дъното нагоре, сякаш търсеше листче с цената. Любопитно копиле. Момичета, искам да си спомните всичко, което можете. Помислете за това какво се случи около времето на изчезването на Алисън. Тя имаше ли си гадже? Някакви нови приятели? Тя си имаше приятел, заяви Ария. Мат Долитъл. Той се премести. Тя се облегна назад и тениската и се свлече от рамото й, като разкри дентелената огнено-червена през рамка на сутиен. Курва. Излизаше с по-големите момичета от отбора по хокей на трева, добави Емили. Уайлдън погледна към записките си. Точно така. Кейти Хафтън и Вайолит Кис. Знам ги. Какво ще кажете за поведението на Алисън? Да се е държала странно? Те се умълчаха. Да, държеше се, помисли си Хана. Веднага се сети за едно нещо. В един бурен пролетен ден, няколко седмици преди Али да изчезне, баща й ги бе завел двете на един матч на Филис. Цялата вечер Али бе ужасно нервна, сякаш бе изпила няколко опаковки стимуланти. Непрекъснато проверяваше за СМС и изглеждаше вбесена от това, че пощата е празна. По време на седмия ининг, когато двете се промъкнаха на балкона, за да огледат една групичка симпатични момчета, Хана забеляза, че ръцете на Али треперят. «Добре ли си?» попита тя. Али се усмихна. «Студено ми е», обясни тя. Но струваше ли си да споменава за подозренията си? Изглежда, че нямаше нищо, но нямаше как да разбере какво точно търсеше полицията. Изглеждаше си съвсем наред, бавно каза Спенсър. Уайлдън впери поглед в нея. Знаеш ли, по-голямата ми сестра много приличаше на Алисън. Тя също бе лидер в нейната групичка. Каквото кажеше, нейните приятелки го изпълняваха. Каквото и да е. И те пазеха всичките й тайни. И при вас ли беше така, момичета? Хапа сви пръстите на краката си, внезапно раздразнена от посоката, в която бе поел разговорът. Не знам, промърмори Емили. Може би. Уайлдън погледна надолу към вибриращия си клетъчен телефон, защипан за кобура му. Извинете ме, той тръгна към гаража, като откачи телефона от колана си. Веднага щом се отдалечи достатъчно, че да не може да ги чува, Емили въздъхна тежко. Момичета, трябва да му кажем. Хана присви очи. Какво да му кажем? Емили стисна ръце. Джена е сляпа. Вината за това е наша. Хана поклати глава. Мен не ме бройте. Освен това Джена е добре. Сериозно. Забелязахте ли, че носи слънчеви очила на Гучи? За да се здобиете с такива, трябва да се запишете и да чакате поне година. Намират се по-трудно и от чанта на Бъркин. Ария се нахвърли върху Хана. Ти от коя слънчева система идваш? На кого му показа очилата на Гучи? Ами със сигурност не и на някой като теб, изтърси Хана. Ария стисна зъби и се облегна назад. Какво би трябвало да означава това? Мисля, че знаеш много добре, озъби се Хана. Момичета, рече предупредително Спенсър. Ария въздъхна и обърна лице към страничния двор.
Хана се загледа в острата и брадичка и римския нос. Дори профилът на Ария не бе красив като нейния. Трябва да му кажем за Джена, повтори Емили. Както и за... Полицията трябва да се заеме с това. Не е наша работа. Нищо няма да му казваме и това е, изсъска Хана. Да, Емили, не съм сигурна за това, бавно каза Спенсър, почуквайки с ключовете си по една от широките летви на масата. Това е важно решение, което ще засегне живота ни. И преди сме говорили за това, съгласи се Ария. Освен това, вече го няма, нали? Изобщо няма да споменавам за вас, възрази Емили, като скръсти ръце на гърдите си. Но ще му кажа. Според мен това е правилната постъпка. Телефонът на Ария изчурлика и всички подскочиха. След това телефонът на Спенсър завибрира и започна да подскача към ръба на масата. Блекберито на Хана, което тя бе прибрала отново чантата си, издаде приглушен звън. Малката Нокия на Емили също издаде старомоден телефонен звън. За последен път телефоните на момичетата звъняха заедно на погребението на Али. Хана изпита същото усещане както когато баща я заведе за пръв път на въртележката в Розуотския панаир, за шеметяване и гадене. Ария отвори телефона си. После Емили, след това Спенсър. О, господи! Прошепна Емили. Хана дори не си направи труда да извади своето Блекбери. Вместо това се наведе и погледна към екрана на сайткика на Спенсър. Наистина ли помислихте, че съм изчезнал? Ама моля ви се! През цялото време ви наблюдавах. Всъщност, може би точно сега ви наблюдавам. И момичета, ако кажете на някого за мен, ще съжалявате. А! Сърцето на Хана спря. Тя чу стъпки и се обърна. Уайлдън се връщаше. Той пъхна мобилния си телефон в калъфа. После погледна към момичетата и повдигна очудено вежди. Да не би да съм пропуснал нещо. Като че ли му беше за първи път? 8. Винаги е по-добре да прочетеш една книга до края, преди да решиш да я копираш. Около час и половина по-късно Ария паркира колата до модернистичната си къща. Сложи своя трио до ухото си, изчака автоматичното съобщение на Емили да свърши и след сигнала каза. Ем, обажда се Ария. Ако наистина смяташ да разкажеш всичко на полицай Уайлдън, моля те, обади ми се. А, е способен. На много повече неща, отколкото предполагаш. Тя натиска бутона за край, изпълнена с тревожно усещане. Не можеше да си представи какви ли тъмни тайни можеше да зная. За Емили, които да разкрие в случай, че тя разкаже всичко на полицията, но от опит знаеше, че всичко е възможно. Ария въздъхна, отключи входната врата и стропа тежко по стълбите, подминавайки спалнята на родителите й. Вратата бе широко отворена. Леглото на родителите й бе оправено, всъщност то не беше ли вече само на Ила. Тя го беше покрила с ярка покривка в розово-оранжев цвят, която обожаваше, а Байрон ненавиждаше. Беше струпала всичките възглавници от нейната страна. Леглото изглеждаше като метафора на развода. Ария остави учебниците си, безцелно се замота по стълбите и влезе в кабинета, а заплахата на А се въртеше в главата и като центрофугата, която използваха в лабораторията по биология. А все още беше тук. Както и убиеца ти, според Уайлдън. Може би А беше убиецът на Али и се опитваше да навлезе и в техния живот. Ами ако Уайлдън беше прав и убиецът на Али наистина искаше да нарани и други хора? Ами ако убиецът на Али не бе само нейн враг, а и на Ария, Хана, Емили и Спенсър? Това означаваше ли, че някоя от тях е следващата жертва? Кабинетът бе тъмен, като се изключи блещукащия телевизор. Когато Ария видя отпуснатата на облегалката ръка, тя подскочи. След това се появи познатото лице на Майк. Идващ тъкмо на време, той посочи към телевизионния екран. Следване излъчван до сега домашен клип на Алисън Ди Лорентис, заснет седмица преди убийството й, каза той, имитирайки по идеален начин тона на говорителката. Стомахът на Ария се сви. Уайлдън говореше точно за този клип. Преди няколко години Ария се беше побъркала по снимането на филми и запечатваше на лента всичко, което можеше, от охлювите в задния двор до най-добрите й приятелки. Обикновено филмчетата бяха къси и Ария често се опитваше да ги направи по-артистични и пикантни, като фокусираше камерата върху ноздрите на Хана или ципа на бодито на Али, или върху нервните пръсти на Спенсър. Когато Али изчезна, Ария предаде своята видеоколекция в полицията. Ченгетата ги изследваха под лупа, но не откриха никакви следи към това, къде може да е изчезнала Али.
Оригиналите все още бяха Ария в лаптопа й, въпреки че тя не ги бе разглеждала от много дълго време. Ария се тръсна на дивана. Когато рекламата на Мерцедес свърши и новините продължиха, Ария и Майк се стегнаха. Вчера анонимен източник ни изпрати този клип на Алисън Ди Лорентис, обяви водещият. Той ще ни покаже колко смразяващо невинен е бил животът и дни, преди да бъде убита. Нека да видим. Филмчето започна с поклащаща се картина на кожения диван в дневната на Спенсър. И защото носи дрехи нулев размер, се чу гласът на Хана зад кадър. Камерата показа една по-малка Спенсър, която бе облечена с розово поло и долнище на пижамка до коленете. Русата и коса падаше върху раменете и тя бе сложила блестяща корона от изкуствени диаманти на главата си. Изглежда страхотно с тази корона, ентусиазирано възкликна Майк, разпечатвайки огромен плик с Доритос. Ш-ш-ш-те, изсъска Ария. Спенсър посочи към телефона на Али, който лежеше на дивана. Искате ли да прочетем съобщенията й? Аз искам. Прошепна Хана, която изведнъж се появи в кадър. След това камерата се завъртя към Емили, която изглеждаше почти по същия начин, както и сега, същата червеника воруса коса, същите големи тениски с штамповани плувни лозунги, същото приятно, но разтревожено изражение на лицето. Ария внезапно си припомни онази нощ. Преди да включат камерата, Али бе получила някакво съобщение на телефона си и не им беше казала от кого е. Всички се бяха подразнили от това. Камерата показа Спенсър, която държеше телефона в ръка. Заключене, последва замъглен кадър на дисплея. Знаеш ли и паролата? Чу Ария собствения си глас. По дяволите! Това си ти! Възкликна Майк. Опитай с рождения и ден, предложи Хана. Камерата показа как пухкавите ръце на Хана се пресягат и взимат телефона от Спенсър. Майк сбърчи нос и се обърна към Ария. Това ли правят момичетата, когато са сами? Аз си мислех, че ще видя бой с възглавници. Момичета по гащички. Целуване. Бяхме в седми клас, тросна се Ария. Това беше много гадно от твоя страна. Няма нищо гадно в седмокласнички по гащички, рече Майк стъничък гласец. Какво правите, момичета? Чу се гласът на Али. След това лицето й се появи на екрана и очите на Ария се напълниха с сълзи. Това лице с сърцевидна форма, тези блестящи тъмносини очи, широката уста, беше ужасно призрачно. Да не сте ми ровили из телефона? Попита Али с ръце на кръста. Разбира се, че не. Извика Хана. Спенсър отскочи назад, като се хвана за главата, за да не падне короната. Майк пъхна пълна шепа Доритос в устата си. Мога ли да стана твой любовен роб, принцесо Спенсър? Каза той с фалцет. Според мен тя едва ли излиза с пубертетчета, които още спят с детските си пижамки, изръмжа Ария. Хей! Изкрещя Майк. Това не е никаква пижамка, а късмет ли иската ми тениска? Още по-лошо, рече Ария. Али отново се появи на екрана, изглеждайки жизнена, пръщяща от здраве и безгрижна. Как можеше да е мъртва? Убита? След това край камерата минаха по-голямата сестра на Спенсър, Мелиса и приятеля Иън. Здравейте, момичета, каза той. Здрасти, поздрави го Спенсър на висок глас. Ария се усмихна на телевизора. Беше забравила колко си падаха по Иън. Той бе един от хората, на които понякога се обаждаха с фалшиви съобщения, както и на Джена Кавана, преди да ослепее. На Ноел Кан, защото беше сладък, и на Андрю Кембъл, защото според Спенсър той бе много досаден. Например, когато звъняха на Иън, те се преструваха, че са момичетата от секс телефона. Камерата улови Али, която стрелна Спенсър с яден поглед. После Спенсър се намръщи зад гърба й. Нищо чудно, помисли си Ария. В нощта, когато Али изчезна, Ария не беше хипнотизирана и чу караницата между нея и Спенсър. Когато двете избягаха от хамбара, Ария изчака една-две минути и хукна след тях. Извика ги няколко пъти, но никой не отговори. След това се върна вътре, като се чудеше дали Али и Спенсър просто не са ги зарязали и не са отишли на някой по-готин купон. Но накрая Спенсър връхлетя в стаята. Тя изглеждаше толкова изгубена, сякаш бе изпаднала в транс. На екрана Иън се тръсна на дивана до Али. С какво се занимавате, момичета? О, нищо особено, каза Ария иззад камерата. Снимаме филм. Филм ли? Попита Иън. Може ли аз да участвам? Разбира се, отговори Спенсър, като седна до него.
Това е ток-шоу. Аз съм водещата. Тия ли сте моите гости? Първо ще интервюирам теб. Камерата се насочи към дивана и се фокусира върху телефона на Али, който лежеше до ръката й. Тя се приближаваше все повече, докато мъничкият му дисплей не зае целият екран. И до днес Ария не знаеше кой бе пратил пет мезе на Али през онази нощ. Питай го кой е любимият му учител в Роузвуд Дей, се чу по-младият и леко по-висок глас на Ария иззад камерата. Али се захили и погледна точно в обектива. Добър въпрос, Ария. Трябва и да го питаш с кой от учителите си би предпочел да се натиска. На някой празен паркинг. Ария рязко си поедах и чу как нейното по-младо аз прави същото на екрана. Наистина ли Али бе казала това? Пред всички тях. И тогава клипчето свърши. Майк се обърна към нея. Устата му бе изцапана с ярко-оранжеви трошички от Доритос. Какво искаше да каже тя с това? Изглежда говореше само на теб. Ария се прокашля с дрезгав глас. А, беше казал на Ила, че през всичките тези години Ария е знаела за аферата на Байрон, но Майк все още не бе разбрал това. Той щеше да бъде толкова разочарован от нея. Той се изправи. Няма значение. Ария разбираше, че Майк се опитва да се държи така, сякаш това не го засяга, но той изхвърча от стаята, като пътен перна с ръка поставената в рамка и закачена на стената снимка с автограф на Лурид, рок-героят на Байрон, който бе единственото негово нещо, което Ила не беше изхвърлила. Тя го чу как изтрополи по коридора, влезе в стаята си и затръшна силно вратата. Ария подпря главата си с ръце. За 3000-ен път си пожела да бъде в Рейкявик, да обикаля гледчера, яхнала исландското си пони Гилда, да се разхожда по пресъхналото вулканично легло или дори да яде китова мас, която изглежда всички в Исландия обожаваха. Тя изключи телевизора и в къщата настъпи зловеща тишина. Когато чу тракането на вратата, тя скочи. В коридора видя майка си, натоварена с няколко пазарски чанти от органичния магазин на Роузвуд. Ила забеляза Ария и се усмихна изморено. Здравей, миличка. Откакто бе изхвърлила Байрон от къщата, Ила изглеждаше по-рошава от обикновено. Черната и прозрачна туника бе по-размъкната от всякога, на копринените и панталони с широки крачоли имаше петно от состахини, а дългата й, чернокестенява коса бе навита на размъкнат кок върху главата й. Дай да ти помогна, Ария грабна няколко чанти от ръцете на Ила. Те влязоха в кухнята заедно, сложиха торбите на плота и започнаха да разопаковат. Как мина денят ти? Попита Ила. Изведнъж Ария се сети. О, Боже! Няма да повярваш какво направих днес. Възкликна тя след моментно замайване. Ила я погледна, преди да се наведе, за да прибере органичното фъстъчено масло. Днес ходих в Холис, защото търсех. Нали се сещаш? Нея, Ария не искаше да произнася името на Мередит. Тя преподаваше в някакъв курс, а аз се втурнах в стаята, грабнах една четка и нарисувах едно червено А. На гърдите й. Нали се сещаш, като на онази жена фалената буква? Беше невероятно. Ила замря за момент, държейки в ръка пакетче с пълнозърнести спагети. На лицето й бе изписана по гнуса. Не разбра откъде е дошло, продължи Ария. И тогава аз казах, сега всички ще разберат какво си направила. Тя се усмихна и разпер ръце. Тадам! Очите на Ила шареха напред-назад, докато осмисляше казаното от Ария. Ти осъзнаваш ли, че Хестър Прин всъщност е положителен герой? Ария замръзна. Тя бе стигнала едва до 8-ма страница в книгата. Направих го заради теб, тихо обясни тя. За отмъщение. Отмъщение. Гласът на Ила потрепери. Благодаря. Това ще ме направи да изглеждам много нормална. Сякаш понасям всичко добре. И без това ми е достатъчно тежко. Не разбираш ли, че така си я направила да изглежда като... като мъченица? Ария пристъпи към Ила. Изобщо не се бе замислила за това. Съжалявам. Тогава Ила се облегна на кухненския плот и заплака. Ария стоеше неподвижно. Усещаше крайниците си вдървени и безполезни. Тя не можеше да проумее какво преживява майка й, бе отишла там и бе влошила нещата още повече. През кухненския прозорец видя как едно колибри кацна на имитацията на китов пенис, който Майк бе купил от музея в Рейкявик. При други обстоятелства Ария щеше да му обърна внимание, колибритата се появяваха много рядко тук, особено такива, които да кацат върху фалшиви китови пениси, но не и в този ден. Дори не мога да те гледам, заекна Ила.
Ария се хвана за гърдите, сякаш майка я бе промушила с един от кухненските ножове. Съжалявам. Искахме Редит да си плати за онова, което е сторила. Когато Ила не отговори, ужасното чувство в стомаха на Ария се засили. Тогава може би трябва да се махна за известно време от тук, щом дори не можеш да ме гледаш. Тя замълча в очакване Ила да скочи и да каже, не, не искам това. Но Ила остана безмълвна. Да, може би това е добра идея, най-накрая се съгласи тя. О, раменете на Ария увиснаха и устната й затрепери. Тогава аз. Утре няма да се прибера след училище. Тя нямаше представа къде ще отиде, но точно в момента това изобщо не я интересуваше. Единственото, което имаше значение, бе да направи така, че майка й да се почувства щастлива. 9. А сега моля, всички аплодирайте Спенсър Хейстингс. Вторник след обед, докато повечето ученици от долните класове на Роузвуд Дей обядваха, Спенсър седеше върху конферентната маса в стаята, където се подготвяше годишника. Заобикаляха и 8 блещукащи компютъра Mac 05, цяла камара камери Nikon, 6 нетърпеливи второкурснички и първокурснички, и един смотен, леко женствен първокурсник. Тя потупа по кориците на последните няколко годишника. Те всяка година биваха кръщавани мулето, заради някаква покривна шега от 1920 година, която дори най-възрастните учители вече бяха забравили. Според мен в таз годишното муле трябва да се опитаме да предадем реалистично изображение на ежедневието на настоящите ученици в Роузвуд Дей. Екипът по изработването на годишника чинно записа реалистично изображение на ежедневието в тетрадките си. Например, можем да включим няколко кратки интервюта с случайно подбрани ученици, продължи Спенсър. Или да ги разпитаме кои са любимите им песни, включени в плейлистата на iPod-овете им, и после да ги впишем в малки карета до снимките им. А как вървят натюрмортите? При последната им среща бяха решили да помолят няколко деца да изпразнят съдържанието на чантите си, за да се документира какво разнасят със себе си момчетата и момичетата от Роузвуд Дей. Имам страхотни снимки на нещата от футболната раница на Брето Ивари от чантата на Мона Ван дер Ваал, каза Брена Ричардсън. Фантастично, рече Спенсър. Продължавайте в този дух. Спенсър затвори бележника си, подвързан с тревисто зелена кожа, и разпусна екипа си. Щом излязоха от стаята, тя грабна черната си платнена Кейт Спейд чанта и измъкна от нея телефона си. То си стоеше там. Съобщението от А. Спенсър някак си се беше надявала, че то щеше да е изчезнало. Докато прибираше телефона в чантата си, пръстите й усетиха нещо във вътрешното джобче, визитката на полицай Уайлдън. Той не бе първото ченге, което бе разпитвало Спенсър за нощта, в която Али изчезна, но бе първият, който се отнасяше с нея толкова подозрително. Споменът за онази нощ бе едновременно кристално ясен и невероятно размътен. Тя си спомняше букета от емоции, вълнение от това, че им бяха позволили да пренощуват в хамбара, раздразнение, че Мелиса беше там, замайване от близостта на Ян. Той я бе целунал няколко седмици по-рано. Но след това Али започна да говори каква хубава двойка са Мелиса и Ян и чувствата на Спенсър отново се объркаха. Али вече я бе заплашила, че ще разкаже на Мелиса за целувката. Щом Мелиса и Ян си тръгнаха, Али се опита да ги хипнотизира, и двете с Спенсър се скараха. Али си тръгна, Спенсър хукна след нея и след това. Нищо. Но онова, което така и не разказа на ченгетата, нито на майка си или на приятелките си, бе, че понякога, когато се сещаше за онази нощ, тя чувстваше някаква огромна черна дупка насред цялата тази история. Сякаш нещо се беше случило, което тя изобщо не можеше да си спомни. За миг пред очите й се появи следната картина. Али се смее гадно, после се врътва и изчезва. Спенсър се спря по средата на претъпкания коридор и някой се блъсна в гърба й. Би ли се мръднала? Извика момичето зад гърба й. Някой от нас искат да влязат в час. Спенсър колебливо отстъпи в страни. Каквото и да си беше спомнила, вече го нямаше, но се почувства така, сякаш бе ударило земетресение. Тя се огледа за натрошено стъкло и тичащи ученици, убедена, че и останалите са го усетили, но всичко изглеждаше напълно нормално. На няколко крачки от нея Наоми Циглър се любуваше на отражението си в огледалото на вратата на шкафчето й.
Двама ученици, които стояха до плаката «Учител на годината», се присмиваха на острата дяволска брадичка и рукца, които бяха изрисувани върху усмихнатата снимка на господин Крафт. Прозорците, които гледаха към двора, дори не бяха напукани, и нито една от вазите, изложени в стъклените витрини, не беше паднала. Какво и се бе привидяло? Защо се чувстваше толкова хлъзгава? Тя се шмугна в стаята по икономика и се свлече върху стола си, който се намираше точно до изключително големия портрет на намръщения Джей.П. Морган. Когато всички останали влязоха в стаята и се настаниха по местата си, сепията се изправи до черната дъска. Преди да ви пусна днешния филм, искам да ви съобщя нещо. Той погледна към Спенсър. Стомахът ти се сви. В момента умираше от желание никой да не я вижда. В своето първо есе Спенсър Хейстинг се представила много красноречиви и убедителни доказателства в полза на теорията за невидимата ръка, обяви сепията, поправяйки вратовръзката си, която бе покрита с щампи на Бенджамин Франклин от банкнотата от $100. И както може би вече сте чули, аз я номинирах за наградата Златна орхидея. Сепията започна да ръкопляска и всички от класа го последваха. Аплодисментите продължиха 15 непоносими секунди. Но аз имам още една изненада за вас, продължи сепията. Току-що се чух по телефона с един от съдиите, и ти, Спенсър, си допусната до финала. Стаята отново избухна в ръкопляскания. Някой отзад дори изсвири с пръсти. Спенсър седеше абсолютно неподвижно. За миг всичко и се размаза пред очите. Тя се опита да изобрази усмивка на лицето си. Андрю Кембъл, който седеше до нея, я потупа по рамото. Добра работа. Спенсър погледна към него. Двамата с Андрю почти не бяха разговаряли, след като тя бе негова дама на бала и го заряза на танците. В повечето случаи той и хвърляше мръснишки погледи. Благодаря, изграчи тя, щом успя да изкара някакъв глас от гърлото си. Сигурно сериозно си поработила върху него, а? Използва ли някаква странична литература? Аха, Спенсър трескаво започна да подрежда разпилените листи от папката си по икономика. Тя оглаждаше измачканите ъгли и се опитваше да ги нареди подати. Всъщност, есето на Мелиса бе единствената странична литература, която бе използвала. Когато се беше опитала да потърси някаква информация за есето, дори упростената дефиниция на невидимата ръка в Уикипедия я беше объркала тотално. Първите няколко изречения от есето на сестра й бяха достатъчно ясни. Концепцията за невидимата ръка на великия шотландски икономист Адам Смит може да бъде обобщена много лесно, независимо от това дали се отнася до пазарите от 19 век или за тези от 21. Може и да си мислите, че хората правят разни неща, за да ви помогнат, но всъщност всеки работи само за себе си. Но след като прочете есето до края, мозъкът ти се бе замъглил толкова много, колкото и семейната им оранжерия за евкалиптови дървета. Какви са тези източници? Попита Андрю. Книги. Статии в списания. Когато тя отново го погледна, на лицето му бе изписана крива усмивка и Спенсър усети, как главата й се замайва. Да не би той да знаеше? Ами книги. Като тези, които Макадам бе дал в своя списък, заекна тя. Аха. Ами поздравления тогава. Надявам се, че ще спечелиш. Благодаря, отговори тя, решила, че Андрю няма откъде да разбере. Той просто и завиждаше. Те двамата винаги бяха номер едно и номер две в класа, като непрекъснато си сменяха позициите. Андрю сигурно наблюдаваше всичките постижения на Спенсър, както борсовият посредник анализира движението на промишления индекс Dow Jones. Спенсър продължи да подрежда папката си, въпреки че това не я караше да се чувства по-добре. Докато сепията гасеше осветлението и пускаше филма «Микроикономиката и консуматорите», сайдкикът на Спенсър завибрира в чантата й. Тя бавно протегна ръка и го извади. Имаше ново съобщение. «Спенс, знам какво направи. Но няма да кажа ни дума, ако направиш точно каквото ти казвам. Искаш ли да разбереш какво ще се случи, ако не го направиш? Върви на състезанието на Емили. И ще разбереш». А. Някой край Спенсър се прокашля. Тя се огледа и видя, че Андрю се е вторачил в нея. Очите му отразяваха блещукащата светлина от филма. Тя се обърна напред, но все още усещаше, че той продължава да я наблюдава в тъмнината. 10. Някой изобщо не е слушал.
По време на почивката в състезанието по плуване между Розуд Дей и Академия Дръри, Емили отвори шкафчето си и отпусна каишките на плувния си костюм Speedo Fast Skin. Тази година отборът по плуване на Розуд Дей можеше да се похвали с безшевни, водоотблъскващи костюми олимпийски калибър. Изготвиха ги по специална поръчка и бяха пристигнали точно на време за днешната среща. Костюмът прилепваше плътно към кожата и подчертаваше всяка изплъкналост, което напомняше на Емили за снимката в нейния учебник по биология, на която една боа поглъщаше мишка. Емили се усмихна на Лани Айлър, една от съотборничките й. Толкова се радвам, че мога да се поосвободя от това нещо. Освен това се радваше, че е решила да каже на полицай Уайлдън за. Миналата вечер, когато Емили се прибра у дома, тя се обади на Уайлдън и си уговори с него среща в полицейското управление на Розуд по-късно тази вечер. Емили не се интересуваше от това какво ще кажат или ще си помислят другите за заплахите на. Щом с това се заеме полицията, те могат завинаги да забравят за него. Блазе ти, че свърши, отговори Лани. Емили вече беше завършила, изпечелила всичките си участия. Единственото, което й оставаше, бе да се върне в залата и да вика заедно с стотиците ученици от Розуд, които бяха дошли на състезанието. От съблекалнята можеше да чуе мажоретките. Надяваше се да не се подхлъзнат на мокрите плочки на басейна. Трейси Рейд беше паднала точно преди първото състезание. Здравейте, момичета, треньорката Лорен се появи до тяхната редица гардеробчета. Днес, както обикновено, тя носеше една от своите тениски с плувни лозунги. 10 причини да плувам номер 5, защото не мога да погълна 5000 калории и да не почувствам вина. Тя тупна Емили по рамото. Страхотна работа, Ем. Как само дръпна в щафетата. Фантастично. Благодаря, изчерви се Емили. Лорен се наведе над нащърбената червена пейка. В залата има един търсач на таланти от университета в Аризона, каза тя с нисък глас само на Емили. Попитаме дали може да говори с теб през втората част от състезанието. Съгласна ли си? Очите на Емили се разшириха. Разбира се. Университетът в Аризона имаше една от най-добрите школи по плуване в страната. Страхотно. Ако искаш, можете да разговаряте в кабинета ми. Лорен отново се усмихна на Емили, после изчезна в коридора, който водеше към басейна. Емили тръгна след нея. По пътя се размина с сестра си Каролайн, която идваше от другата посока. Каролайн, познай какво ми се случи. Емили започна да подскача от радост. Един търсач на таланти от университета в Аризона иска да говори с мен. Ако аз отида да уча там, а ти отидеш в Стенфорд, ще бъдем съвсем близко. Сестра й се дипломираше тази година и вече бе приета в отбора по плуване на Стенфорд. Каролайн я погледна и се шмугна в една от баните, като затръшна вратата зад гърба си. Емили отстъпи назад, изумена. Какво ставаше тук? Двете с сестра й не бяха особено близки, но тя очакваше малко повече ентусиазъм от нейна страна. Докато Емили вървеше по коридора, който водеше към басейна, лицето на Джема Каран се появи иззад завесата на един от душовете. Когато очите им се срещнаха, Джема дръпна рязко завесата. Докато минаваше край мивките, Аманда Уилямсън шепнеше нещо на Джейд Смайт. Когато Емили срещна очите им в огледалото, устните им оформиха по едно малко, изненадано. Емили усети как кожата й настръхва. Какво ставаше тук? Боже, струва ми се, че тук са се събрали още повече хора. Промърмори Лани, като влезе в залата с басейна след Емили. И беше права, пейките изглеждаха претъпкани в сравнение с първата половина от състезанието. Групата, разположена край кулата за скокове във вода, свиреше някаква бойна песен, а покритият с пяна сив талисман на акулите се бе присъединил към мажоретките, които играеха пред пейките. Там бяха всички, най-популярните ученици, момчетата от отбора по футбол, момичетата от кръжока по театрално майсторство, дори нейните учители. Спенсър Хейстингс седеше до Кирстен Калън. Майя също беше там и бързо удряше по бутоните на телефона си, а до нея седеше Хана Мерин, съвсем сама, зареяла безцелно поглед в тълпата. Там бяха и родителите на Емили, облечени в тениски с цветовете на отбора на Розуд, на които бяха закачили значки с надписи «Давай, Емили и давай, Каролайн». Емили се опита да им махне с ръка, но те бяха твърде заети да разглеждат някакъв лист хартия, сигурно с програмата на състезанието. Всъщност, доста хора разглеждаха програмата.
Господин Шей, възрастният учител по биология, който винаги гледаше тренировките им по плуване, защото преди милион години е бил пловец, държеше листа хартия на 10 см от очите си. Програмата не беше чак толкова интересна, в нея просто бе описан редът на състезанията. Джеймс Фрийд се изправи пред Емили, ухилен души. «Хей, Емили», каза той, оглеждайки я похотливо. «Нямах никаква представа». Емили се намръщи. «Представа? За какво?» Братът на Ария, Майк, се изстъпи до Джеймс. «Здрасти, Емили». Иззад двете момчета се появи Мона Вандервал. «Престанете да я притеснявате, вие двамата». Тя се обърна към Емили. «Не им обръщай внимание. Искам да те поканя за нещо». Тя бръкна в гигантската си раница с цвят на карамел и подаде на Емили един бял плик. Емили го завъртя в ръце. Каквото и да беше това, Мона го беше напарфюмирала с нещо скъпо. Емили надникна вътре объркана. «В събота ще правя купон за рождения ми ден», обясни Мона, като въртеше около пръста си кичур от дългата си изрусена до бяло коса. «Може би ще се съгласиш да дойдеш». «Определено трябва да дойдеш», съгласи се Майк, като ококори очи. «Аз». Заекна Емили, но преди да успее да каже още нещо, групата засвири поредния марш и Мона си тръгна. Емили отново погледна към поканата. Какво беше всичко това? Тя не беше от момичетата, които получаваха покани от Мона Вандервал. И определено не бе от тези, които получаваха похотливи погледи от момчетата. Внезапно нещо край басейна привлече погледа й. Беше лист хартия, залепен на стената. Преди почивката там нямаше нищо. Освен това изглеждаше познато. Приличаше на снимка. Тя и хвърли бърз поглед и сърцето и се свлече в петите. Това беше снимка. На двама души, които се целуват в кабинката за снимки. В кабинката на Ноелкан. Мили Боже! Емили прекоси тичешком залата, като на два пъти се плъзна по мокрите плочки. Емили! Ария се втурна към нея през страничната врата, велурените й обувки на платформи тропаха върху плочките, а синьо-черната й коса се мяташе пред лицето й. Съжалявам, че закъснях, но бих искала да поговорим. Емили не каза нищо. Някой бе закачил ксерокопие на снимката с целувката точно до голямата дъска, на която се изписваха имената на участниците в поредното състезание. Целият й отбор щеше да я види. Но щяха ли да я разпознаят? Тя откъсна снимката от стената. На долния край на листа с големи черни букви бе написано: «Вижте какво тренира Емили Филдс, когато не е в басейна». Е, това изясняваше всичко. Ария се наведе на драмото и погледна снимката. Това. Ти ли си? Брадичката на Емили затрепери. Тя смачка листа в ръка, но когато се огледа, видя още едно копие, поставено върху нечия чанта. Тя го грабна и също го смачка. Но след това видя още едно копие на земята, близо до дъските за трениране. И още едно. В ръцете на треньорката Лорен. Тя вдигна поглед от снимката и погледна Емили, после отново наведе глава към снимката. Емили. Тихо рече тя. Това не може да се случва, прошепна Емили, прокарвайки ръка по мократа си коса. Тя погледна към теленото кошче пред кабинета на Лорен. На дъното му имаше поне 10 смачкани снимки, на които се виждаше как тя целува Мая. Върху тях някой беше хвърлил полуизпразнена бутилка от Сънкист. Течността бе потекла върху лицата им и ги бе отсветила в оранжево. Още снимки бяха нахвърляни край фонтаните. Други бяха налепени край вратата на склада. Съотборничките й, които излизаха от съблекалнята, я гледаха напрегнато. Бившето и гадже Бен се хилеше така, сякаш искаше да каже: «Малкият ти лесбийски експеримент вече не е толкова забавен, а?» Ария вдигна един лист, който явно бе паднал от тавана. Тя присви очи и ядно стисна блестящите си, ягодово червени устни. И какво от това? Целунала си някой. Очите й се разшириха. О! Емили издаде една безпомощна въздишка. А, ли направи това? Попита Ария. Емили трескаво се огледа. Видя ли кой ги раздаде? Но Ария поклати глава. Емили отвори ципа на найлоновата торбичка, която лежеше до раницата й, и извади мобилния си телефон. Имаше съобщение. Разбира се, че щеше да има. Емили, сладурче, нали знаеш, че каквото повикало, такова се обадило. Така че когато реши да ме изхвърлиш от играта, то аз също реших да те изхвърля. Целувки? А. По дяволите.
прошепна Ария, като прочете съобщението през рамото на Емили. Една сковаваща мисъл внезапно прониза съзнанието на Емили. Родителите й. Листа, който разглеждаха, това не бе програмата за състезанието. Това беше снимката. Тя погледна към пейките. Естествено, родителите я гледаха. Изглеждаха така, сякаш всеки момент щяха да заплачат, с разширени ноздри и пламтящи лица. Трябва да се махна от тук, Емили се огледа за най-близкия изход. Няма начин. Ария я хвана за ръката и я завъртя към себе си. Няма от какво да се срамуваш. Ако някой ти каже нещо, майната му. Емили подсмръкна. Хората може и да наричаха Ария странна, но тя беше съвсем нормална. Имаше си гадже. Никога нямаше да разбере какво е усещането. Емили, това е нашият шанс. Възрази Ария. А, сигурно е някъде тук. Тя огледа заплашително трибуните. Емили отново погледна към пейките. На лицата на родителите й стояха все същите гневни и наранени изражения. Мястото на Майя вече беше празно. Емили огледа всички места, но тя бе изчезнала. А, сигурно беше някъде там. И Емили си пожела да намери смелост да се изкачи на трибуните и да разтърси здраво всички присъстващи, докато някой не си признае. Но не можеше. Аз. Съжалявам, рязко каза тя и хукна към съблекалнята. Профуча край стотици хора, които вече знаеха каква е тя в действителност, като тъпчеше по пътя си десетки копия на снимката.